Сабрина Джефрис. Съблазняване на опърничавата. Книга трета от поредицата Хаустед Хол. На чудесните хора, които ми помагат да се грижа за сина ми аутист, когато не е на училище. И така ми дават възможност да си пиша книгите. Прекрасният ми съпруг Рене. Нашите дългогодишни помощници Мери, Бен Юендел. Нашата мъдра съветничка Грета. Вечно готовата да услужи Мелиса. Благодаря на всички вас за онова, което вършите. Скъпи читатели, не желая да се оплаквам, но съм на предела на силите си по отношение на моята най-голяма внучка Минерва. Настоява да пише готически романи, без да използва псевдоним. Прави го, за да ме шокира и дори ни най-малко не се интересува, че така шокира и потенциалните си охажори. О да, знам за нежеланието и да се омъжи, но това са пълни глупости. Виждам с каква завист гледа своите наскоро задумили се братя, а се заблуждава, че остава незабелязано. Макар и вироглава, надявам се да е добра съпруга за някой джентлмен. Пък и животът с Минерва никога не е скучен. Но тя мисли ли за брак? Не. Предпочита да пише кървавите си истории за злодея и смърт. Ще взема да намерят шпионин, който да я отведе в разпадащ се замък. Това положително ще допадне на девойчето, но пък ще създаде Гейп и Силия, погрешно впечатление за свещения съюз между мъжа и жената. Най-новата приумица на Минерва е да интервюира джентълмени, за да прецени дали стават за потенциални съпрузи. За целта пусна реклама в женско списание. Очевидно го прави, за да ме подложи на изпитание, но я чака изненада. Няма да се отметна от решението си, колкото и кандидати да застанат пред вратата ни. Малко съм притеснена обаче, защото господин Джайлс Мастърс откликна на обявата. Изглежда си е наумил да я спечели, а... Само към него не съм я виждала да проявява типичното си безразличие. Жалко, че е такъв не храни майко, както братята и са го описвали многократно. Но и внуците ми не бяха кой знае каква стока, докато не се ожениха. Възможно ли е господин Мастърс да е от тяхната порода? За доброто на Минерва се моля да е така, защото тя явно е увлечена по него. Но дали той притежава разпадащ се замък някъде? Определено би свършило работа. Ще наблюдавам внимателно какво се случва, но твърдо възнамерявам да видя внучката си щастливо омъжена. Пък било то и за негодяй. Искрено ваша. Хети. Пролук. Халстед Хол и Линк, 1806 година. По листата на чемшира лазеха боболечки. Мама ще се разправя с градинаря. Очите на девет годишната минерва се напълниха със сълзи. Не, мама не бе в състояние да се разправя. Лежеше в отвратителен ковчег в параклиса, до другия, в който се намираше татко. Скрита в лабиринта от храсти, Минерва се насилваше да не заплаче на глас. Някой ще я чуе, а тя не иска да я намерят. Отвъд растителността долетя нечи и глас. Това момиче къде успя да изчезне така бързо? Беше Дезмънд Плъм 3, първи братовчет на мама. Погребението е истинска пародия. Оплака се съпругата му бърта. Не виня Прюданс, че застреля тоя е мерзавец, дето все тичаше по дирфусти, но да застреля и себе си. Леле Тихети трябва да е благодарна за решението на съда да обяви Прю за невменяема, иначе представителите на кралската власт вече щяха да отнасят с каруци семейното имущество. Минерва се сгуши в храста и не спираше да се молите да не я видят. Как иначе да се произнесат? Тросна се Дезмант. Тя определено не е била с всичкия си. Минерва почти си прехапа езика, за да не възрази. Беше злополука. Ужасна злополука. Баба така обясни. Затова, предполагам, Леля ти настоява децата да присъстват на службата. Продължи братовчетката Бърта. Чудесен начин да покаже на хората колко малко я интересува какво говорят за дъщеряй. Братовчедът Дезмант и Сумтя. Всъщност, Леля Хети иска сополанковците лично да кажат с Богом. Никога нищо не спира проклетницата да се присмее на обществото и не я е грижа как това влияе на Гласовете се отдалечиха и Минерва понечи да се измъкне от скривалището си с намерението да побегне в обратна посока. За жалост, точно когато се измъкваше от лабиринта, налетя на джентълмен, опита се да му избяга, но мъжът я хвана. Чакай, малката, затегна хватката той. Няма да те нараня, стой мирно. Канеше се да го охапе, но го разпозна. Джайлс Мастърс, 18 годишният приятел на братята й, дошъл на погребението с родителите си. Заради разразилия се скандал братовчедът Дезманд настоя службата да е в тесен кръг, но баба им се възпротиви. Децата имали нужда приятелите им да са до тях в такъв момент. А понеже той не бе роднина, Минерва се надяваше да го убеди да й помогне. «Моля те, пусни ме!» – проплака тя. «И не казвай на никого, че съм тук!» Но всички те чакат, за да започне службата. Засрамена от проявения страх – тя сведе очи. Как да вляза там? Четох какво пише във вестника за, за, знаеш за какво. Майка й бе застреляла баща й, а после и себе си. Тонът ти стана истеричен. Не мога да понеса да видя мама с дупка в гърдите, а татко без, без, без лице. От самата мисъл отново се разтрепери. О, той клекна пред нея. Да не мислиш, че лежат в ковчега, както са ги намерили. Тя кимна. Не се притеснявай, мило момиче. Успокои я той нежно. Ковчегът на баща ти е затворен, а са нагласили майка ти и тя пак е хубава. Кълна се. Няма от какво да се плашиш. Тя започна да си гризе долната устна. Колебайше се дали да му вярва. Понякога по-големите и братия я подвеждаха, за да я принудят да се държи прилично. А баба все повтаряше, че господин Мастърс е голям нехрани майко. Не знам, господин Мастърс. Джалс. Приятели сме, нали? Пред. Предполагам. Чуй ме внимателно, продължи той. Ако дойдеш с мен в параклиса, ще те държа за ръка по време на службата. Изплашиш ли се, стисни пръстите ми с все сила. Тя събра кораж и го погледна в лицето. Имаше добри очи свят на незабравки, честни очи като тези на баба. Преглътна. И ми обещаващ, че мама и татко няма да изглеждат, както ги описват във вестника кълна се. Той постави ръка върху сърцето си с сериозно изражение. Честна дума, иначе да умра. Изправи се и подаде ръка. Ще дойдеш ли с мен? Макар сърцето й да биеше лудо, тя го хвана за ръка. Влязоха в параклиса и тя се убеди, че не я излъгал. Ковчегът на баща й беше затворен. Знаеше какво има вътре, но си го представеше както изглеждаше допреди дни. Майка й приличаше на заспала но най-хубавото беше, че Джайлс не пускаше ръката й. Държеше я през цялото време, дори когато Нет, противният син на братовчеда Дезмант, се изхили. Штом дори най-малко се изплашеше или натъжеше, стискаше Джайлс за ръката и той отвръщаше със същото. Показваше и, че не е сама. Това по някакъв начин направи службата поносима. Той не я пусна, докато не спуснаха ковчезите в земята и хората не започнаха да се разотиват. В този ден се влюби в Джайлс Мастърс. Звезда, звезда, звезда. Лондон, 1816 година. До 19-тия си рожден ден Минерва продължаваше да е влюбена в него. Знаеше всичко за Джайлс. Не се бе оженил. Дори не бе охажвал сериозно дама. Също като братята и водеше разгулен живот. Но за разлика от тях, той имаше професия. Предишната година постъпи в адвокатска колегия. Ако искаше да расте в професията, сигурно скоро щеше да се откаже от непристойния си начин на живот. И тогава ще му трябва съпруга. Защо да не е тя? Беше хубава. Всички го повтаряха. Беше и ум, на който мъж като него вероятно би оценил. И няма да я окорява за скандалното поведение на семейството й, като тесноградите джентълмени, с които се сблъсква по светски събития, откакто направи дебюта си в обществото. От преди 4 месеца, когато баща му се самоуби. Самият той бе замесен в скандал. Случката я свързваше по някакъв начин с Джайлс. Минерва оглеждаше гостите, дошли за рождения и ден, не забеляза Джайлс, макар да бе поканен, и изпита разочарование. Как да го накара да гледа на нея, не само като на по-малката сестра на приятелите му, когато никога не го вижда? След края на тържеството отиде в градината, за да поправи настроението си и чу братята си да разговарят, докато пушиха пори край конюшнята. Момчетата споменаха, че събирането в дома на Нюмарш започва в 10, съобщи Оливър. Ще ви чакам двамата тук, наближи ли часът. Достатъчно близо е, за да отидем пеша, слава Богу, и не се налага да предупреждаваме прислугата. Знаете ги какви са. Всичко казват на баба, а тя ще ни мъмри, задето сме тръгнали на някъде на рождения ден на Минерва. Няма начин баба да не забележи, че се измъкваме с маскарадни дрехи. Отбеляза Джаред. Ще излезем един по един, за да скрием костюмите в градината, докато стане време да вървим. Само внимавайте Минерва да не ви види. Няма смисъл да я огорчаваме. Тя се канеше да се покаже и да им даде да разберат какво мисли за отиването им на друго събиране без нея. И то на рождения и ден, но и хрумна – Що мотивът на събиране с момчетата? Джайлс ще е там. А понеже ще е маскен Бал, тя може да присъства без никой да разбере. Знаеше какво ще облече. Веднъж със Силия по-малката и сестра попаднаха на рокля на баба им от преди 30 години. Щеше да свърши чудесна работа. В 9 часа се вмъкна в градинската барака, заедно с 14-годишната силия, която обеща да й помогне при условия Минерва да й разкаже до най-малката подробност, какво е видяла на бала. Надяна старовремски корсет и два обръча за пола, после нахлози роклята от златист сатен, с която баба им е била на сватбата на родителите им. Двете не преставаха да се смеят, докато пъхаха светло кестенявата и коса под напудрената бяла перука покриха лицето и с маска и сложиха изкуствена бенка на едната буза. Последният штрих бе старомодна синя камея на баба им. Приличам ли на Мария Антуанета? Поинтересува се Минерва. Говореше тихо. Братята й още не се бяха появили в градината, но не искаше да рискува. Изглеждаш чудесно, прошепна Силия. И доста екзотична. Екзотична бе новата любима дума на Силия, макар Минерва да подозираше, че всъщност има предвид – съблазнителна. Деколтето наистина бе страшно дълбоко, но пък нали иска да умае Джайлс? Хайде, да върви! Отпрати тя Силия. Всеки момент ще пристигнат. Силия се измъкна бързо. Минерва изчака братята и да се преоблекат в градината и да тръгнат по улицата. Последва ги. За щастие, много хора се бяха отправили в същата посока и тя непринудено се сля с тълпата. Нямаше покана, но се оказа лесно да влезе в къщата. По-трудно щеше да открие Джайлс, защото се налагаше да избягва братята си. Затова подкупи иконома да й каже как е маскиран човекът, когато търси. Господин Мастърс не е тук, скъпа, обясни прислужникът с шокираща фамилиарност. Отказа поканата. Било наложително да отиде в провинцията, за да се погрижи за майка си. Озадачи се дали да се зарадва, че отсъствието му от нейното тържество е било поради друг ангажимент, или да е разочарована защото няма да го види. Но ако търсиш покровител, продължи услужливо икономът, е редно да се целиш по-високо. Господин Мастърс не е първороден син. Покровител ли? За какво е покровител? Едва тогава огледа по-внимателно гостите. Миго му съзна, че това не е обикновен бал с маски. Нейният екзотичен костюм изглеждаше направо целомъдрен в сравнение с дрехите на другите жени изобилстваха гръцки и римски тоги с дръзки цепки на най-неприлични места. В другия край на залата брат и Джаред танцуваше с девицата Мариан, която очевидно не бе никаква девица. Ръката му се плъзна надолу по гърба и, и докосна. Минерва извърна глава. Усещаше пламналите си бузи. Милостиви Боже, беше попаднала на разголен бал. Бе чувала за такива събирания, където жените идват да си намерят покровител, а мъжете за да се наслаждават на женските прелести. Ако някой я разпознае тук, ще бъде истинско бедствие. Преди да успее да се спаси, мъж в костюм на френски царедворец я прегърна през талията и я притисна към себе си. Леле, самата кралица на безрамието. Той се смееше на безвкусната си шега, а тя, зяпнала от изненада, се запита. Нима току-що е нарече лека жена. За нейн пълен ужас той прилепи устника към ухото й, и я е близна с език. Защо не се качим горе, сладка, за да си изиграем ролите в уединение? Преди да успее да стовари крак върху стъпалото му, някой я е изтегли от обятията му и обяви. Разкарай се, Лансинг. Пръв я забелязах. Рицар в доспехи я прегърна през раменете и се усмихна похотливо. Лансинг. Нима това бе графът на Лансинг. Та тя познава съпругата му, миловидно младо същество. Той посещаваше църквата, където ходеше и баба й. Стига, Хъртли, възрази Лансинг плахо. Тя е мое завоевание. Хъртли вероятно бе уважаваният Виконт Хъртли, чиято съпруга притежаваше ледена красота, в пълен унисон с ледените и маниери. Хъртли и Лансинг бяха добри приятели и Минерва ги смяташе за почтени членове на обществото. До този момент. Още и се виеше свят от прозрението, когато Лансинг отново я сграбчи за ръката. Нищо не пречи да й се насладим едновременно. Заяви той без никакво смущение. И друг път сме го правили. Едновременно. Сякаш тя доброволно би се оттеглила с тези двама пияни негодници. Отскубна се. Моля да ме извините, но вече поеха ангажимент към лорд Стоунвил. Титлата на Оливър бе по-висока от техните и се надяваше това да ги усмири. Но Хъртли само се засмя и посочи далечния край на залата. Стунвил е доста заед в момента мила. Минерва погледна натам и видя брат си отпуснал се на един стол, а жена, облечена като клеопатра, танцуваше изкусително пред него. За Бога! И той се държеше безобразно, като Джаред, а и като разюзданите лордове пред нея. Добре, ще им даде урок и знае как да се отърве от тях. Сложи ръце на хълбоците си и ги погледна разгневено. Как смее онази невестулка да флиртува с друга жена, след като мен зарази с сифилис? Подейства. Хъртли и Лансинг ми го зарязаха. Разкара нахалните си ухажори и започна да си пробива път през тълпата към вратата. На устните й се появи злорада усмивка. Надяваше се да се разчуе, кой е заразил Мария Антуанета. Оливър си го търсеше, след като се среща с такива ужасни мъже и другите гости бяха не по-малко отвратителни. Минаваше край крале и просяци, а наоколо познати мъже подхвърляха приказки, недостойни за ушите на една девойка. Някои бяха млади, нехрани майковци от рода на братята й, но други бяха женени. Боже, нима очите на всички мъже шарят като очите на баща й. Не, не всички. Не и Джалс. Щом бе предпочел да се погрижи за майка си, вместо да дойде тук, показваше, че е на път да скъса с неприемливите си навици. Най-после се измъкна от залата и спря в коридора, за да се окупити. Не искаше да е сполетят нови беди. Внезапно в дъното на коридора се отвори врата и мъж в облекло на свещеник тръгна към нея. В ръката си държеше свещ, кръвта и закипя. Шмугна се зад завесите и се помоли да не я е видял. Завесите не бяха плътни, но се надяваше той да не я забележи заради свеща. Спря близо до нея и наклони глава, сякаш се ослушва. Светлината озари профила му и бенката по тухото. Тя преглътна, за да не ахне. Профилът и бе до болка познат. Всяка извивка бе запечатана в ума й. Все пак Джайлс беше тук. Но защо се промъква крадешком по коридора? Той потъна в близката стая и тя се досети. Има среща с жена. Дяволите да го вземат. Как смее? беше точно толкова противен, колкото и братята й. Или тя греши? Нали икономът каза, че го няма? Измъкна се иззад завесите. Как да си тръгне, без да разбере, дали Джайлс не се навърта около някоя фуста? Няма да го понесе, ако се окаже така. Предпазливо се придвижи по коридора и стигна до вратата, зад която той изчезна. Събра кораж и се промъкна вътре. Мъжът, когато следеше, стоеше с гръб към вратата, прекалено заед да претърсва писалището пред себе си, за да забележи безшумното и вмъкване. Застинала на място, тя наблюдаваше как методично преглежда съдържанието на всяко чекмедже. Ако е Джайлс, какво по дяволите, правеше той, определено приличаше на Джайлс. Движеше се със същата грация, имаше сдържани маниери и косата му бе също така чуплива, лешниково кестенява, доколкото я виждаше изпод шапката с широка периферия. Той извади папка, отвори я и прегледа съдържанието на светлината на свеща. Тихо изруга и си свали маската. Сърцето в гърдите и заби лудо. Наистина беше Джайлс. Какво правеше? И защо? Той се запозна подробно със съдържанието на текста, напъха папката по трасото, обърна се бързо и я видя. Бесни най-малко да се смути, се усмихна чаровно и отново нахлузи небрежно маската. Според мен сте се заблудили мадам. Балът е в залата. Беше по-добре да не се издава, че го е разпознала, но се отказа. Ако аз съм се загубила, същото въжи и за теб, Джалс Мастърс. Той си поесепнато въздух. Прекоси стаята, застана до нея и свали маската и... Минерва, какво по дяволите? Поредно е аз да задавам въпросите. Какво крадеш? Защо си тук? Нали си в провинцията при майка си? Очите му под маската блеснаха, така трябва да мислят всички. Изгледа я критично. А ти как се здоби с покана за подобно събиране, организирано от Нюмарш? Тя се зачуди какво обяснение да даде и той поклати глава. Промъкнала си се тайно, нали? И за мой лош късмет ме намери. Думите му я е жегнаха. Не съм те търсила, излага тя. Дойдох тук на шега, след като чух братята ми да споменават Бала. Случайно те видях и любопитството ти надделя над здравия разум сграбчия за раменете сякаш щеше да я раздруса. Малко глупаче такова, ами ако бях безкруполен тип, готов да забие нож в ребрата ти, защото се бъркаш. Откъде да знам, че не си? Тросна се тя раздразнена, задето я нарече глупаче. Още не си ми обяснил защо крадеш. Не е твоя работа, госпожице любопитен нос. За Бога не се дръж, с мен сякаш съм дете. Вече не съм на девет. Не забелязвам особена разлика между тогава и сега, Свираме не той, постави маската на лицето й и я завъртя към вратата. Бих те оставил на милостта на братята ти, но никой не бива да знае, че съм тук. Ай, ти едва ли желаеш да се разчуе за твоето присъствие. Затова ще те съпроводя до дома ти, преди да загазиш още повече. Понечи да го скастри, но вече се намираха в коридора, прекалено близо до балната зала, за да рискува. Освен това, в момента и двамата имаха обща цел. Да изчезнат преди да ги разпознаят. Но като излязат, ще му даде да се разбере. Госпожица любопитен нос, как ли пък не? Дори не обърна внимание на костюма й. До кога ли ще я възприема като малко момиче? Преведе я през лабиринт от стаи, коридори и вестибюли, което й подсказа, че е идвал тук и преди. Най-вероятно на други подобни забави. Освен ако не е придобил навика да краде. Не, не вероятно има приемливо обяснение. Но той не й позволи да попита. Що ме изведе на улицата, където от къщата нямаше как да ги видят, той си свали маската. Ти на коя се правеше, впрочем, Мария Антуанета? Боже, хрумна ли ти какво ще стане, ако някой те разпознае? С решителна крачка я поведе по алеята към къщата на баба й. С бъдещето ти щеше да е свършено. Ако те бяха разкрили на сбирка у Нюмърш, скандалът щеше да разруши репутацията ти за винаги. Почтен мъж не би се оженил за... Кой почтен мъж би се оженил за мен и без това? Ядосана не по-малко от него. И тя свали с отревисто движение маската си. Семейството ми е опозорено от скандал и единствените мъже, които се навъртат около мен в сезона, когато се появих пред обществото, са златотърсачи и пройдохи. Освен това желая само теб той хвърли кос поглед. Ако това отговаря на истината, значи не бива така безразсъдно да се забъркваш в нови скандали. И двамата сме наясно как постъпва обществото с нарушителите на правилата. Трябва да се постараеш да възвърнеш доброто име на семейството си. Да го чуя от него си беше направо вбесяващо. Както го правят братята ми ли? Тросна се тя с горчевина. Или както постъпващи? Бяха стигнали до задната градина на къщата на фамилия Плъм 3, затова се налагаше да изтръгне истината от него сега. Защо открадна нези листове, Джайлс? За какво са ти? Обръщайки се към минерва на лицето му, трепна мускул. Не биваше да ме видиш. Надявам се да проявиш здрав разум и да премълчиш какво се случи. А ако не те послушам, какво ще ми направиш? Тонът на ти бе пълен със сарказъм. Ще ме пробудеш с нож в ребрата ли? Много забавно. На слабата лунна светлина. Видя как в очите му проблесна пресметливост. Ако съобщиш на някого, че съм бил тук, ще се наложи да споменеш и за твоето присъствие на Бала. Едва ли искаш да го направиш. Особено след като си облечена като... като... млъкна. А погледът му се плъзна към камеята върху почти разголените й гърди. Тя и дъх. Най-после той виждаше у нея жена. Като какво? Попита тя с тих и съблазнителен глас. Като разюзда на фуста. Допълни той суховато. Никой не бива да те вижда облечена така. Разюздана фуста ли? Смята я за фуста. При това разюздана. Защо не? За да не си опетни репутацията ли? Съмнявам се, че е възможно положението ми в обществото да стане по-лошо. Имаш зестра. Причина: единствено неподходящи мъже да се навъртат около мен. Вирна брадичка, освен това, ти няма да опетниш репутацията ми от злоба. Знам, не би го направил. Прекалено изискан джентълмен си, едната му вежда се стрелна нагоре. А ти не би гледала как ме бесят за кражба. Не би го направила, знам. Прекалено добър приятел си. Ако се опитваше да я размекне, успяваше. Да, но мога да го спомена на брати, Виконта, отвърна тя. Той едва ли ще одобри постъпката ти. Джалс се замисли. А аз мога да спомена малкото ти приключение пред братята ти. Те в никакъв случай не биха го одобрили, сигурен съм. Действай, блафира тя. Не ме е грижа какво мислят. Скръсти ръце пред гърдите си. А за теб остава само един изход – да ми кажеш истината. Имам по-добра идея. Пристъпи към нея и сниши глас. Кажи цената, Минерва. Още не изкарвам много като адвокат, но съм в състояние да откупя мълчанието ти. Не говори глупости. Устните му се извиха в лукава усмивка и тя разбра, че той само я предизвиква с всичките си приказки за пари и цени. «Значи абсолютно отказваш да ми споделиш какво правеше и защо?» Попита тя настойчиво. «Той свира мене. Предпочитам да запазя малките си тайни». И беше наясно, че помолилия тя няма да ги издаде, дяволите да го вземат. Но това не означаваше тя да се предаде напълно. «Добре, ще кажа цената. Една целувка». Какво? Той видимо се сепна. Целувка. Тонът ти пак стана саркастичен. От онези, с които ти и братята ми дарявате охотно сервитьорки, палавници или оперетни танцорки. Една целувка. За да купиш мълчанието ми. Имаше шанс да я види като жена, на която да се довери, да ухажва или дори да заобича. Той огледа бавно от главата до петите и тя усети топлина на места, където досега не бе изпитвала такава, а пулсът и чувствително се очисти. Според мен идеята не е добра. Защо пък не? Като начало. Братята ти жив ще ме ударят, ако научат, обясни той издържано. Тогава ще се погрижим да не научат. Той продължи да стои неподвижен пред нея и тя се принуди да добави. Днес е 19-тият ми рожден ден и на скандално събиране ми се случи нещо доста противно. Двама джентълмени обсъждаха как да ми се насладят едновременно. По лицето му се изпива такова гневно изражение, че тя побърза да продължи. Аз, разбира се, избегнах неприемливото им предложение, преди те да предприемат каквото и да било. Трябва ми нещо хубаво, за да забравя двамата натрапници. Очаквам да го получа от теб. Защо мислиш, че целувката от мен ще е хубава? Попита той грубовато, което я изпълни с радостно предчувствие. Тя се постара да му отвърне със същия безгрижен тон – Постарай се да бъде, ако искаш да запазя тайната ти. За нейна изненада той се засмя. Добре, дяволите, госпожице. Ще ти платя исканата цена. Наведе се напред и за секунда докосна устните и със своите. Тя се разочарова. Той се отдръпна, а тя свъси вежди. Май е добре да уточня. Под хубава, разбирам, удовлетворяваща. Нямам предвид да ме целунеш, както би целунал баба си. Той е зяпна. После в очите му се появиха дяволити пламъчета и без предупреждение той притисна длани към страните й и впи усни в нейните. Този път целувката му бе настойчива, завладяваща, невъздържана. Разтвори устните й с език и го плъзна в устата й. Зави се свят, а краката й се подкосиха. С това той сложи край на всичките й романтични момински представи и я е изпълни с бурни чувства, каквито до тогава не бе изпитвала. Това е шокира и я опияни. Без да се замисля, вдигна ръце и го прегърна през врата. Той простена и я придърпа още по-плътно към себе си, като не спираше да изследва устата й. На болата му брада драскаше бузата й, а от него се носеше аромат на пушек от свещи бренди. Омайваща комбинация. Точно за такива усещания бе мечтала. Ръката му се плъзна по гърба й и на нея й се приискаха още милувки, ласки и целувки. Още от него. След известно време той се отдръпна и попита с дрезга в глас. Изпълних ли си задължението? Прекалено развълнувана, тя успя само да кимне, защото с цялата си душа мечтаеше той да смекчи студената дума задължението. Чудесно, тя го наблюдаваше в пълен потрес. А той се обърна, готов да се отдалечи. Спря обаче да я погледне и подметна небрежно. Внимавай, скъпа, когато следващия път решиш да се правиш на палавница някои мъже не обичат да ги шантажират. Може да се озовеш в задънена улица, а се съмнявам, че ще ти е приятно да изиграеш ролята си до край. Грубите му думи жегнаха гордостта й. Нима за него целувката им бе роля, в която тя се бе направила на палавница. Не бе ли доловил пламналата помежду им страст, тръпката от съюзяването на двама души? Нищо ли не бе усетил от целувката, която завинаги я преобрази от момиче в жена? Очевидно не. Заби нож дълбоко в гърдите й и нарани сърцето й. Успя да си придаде овладян вид, докато той се отдалечаваше. Но щом изчезна от погледа й, се разплака. През тази нощ тя разлюби Джайлс Мастърс. Глава първа. Лондон, 1825 година. Малко след зазоряване Джайлс наблюдаваше и зад дърветата как Виконт Тревенсут, помощник-секретар в Министерството на вътрешните работи, влиза в хангара за лодки при езерото Сърпентайн в Хайт парк. Минаха 15 минути и понеже никой не се появи, Джайлс отиде до хангара за лодки и влезе. Размениха си сърдечни поздрави с Рейвансут и виконтът подхвърли. Чух името ти да се спряга за кралски адвокат. Джайлс се напрегна. Трябваше да се досети, че Рейвансут ще научи. Този човек имаше очи и на гърба, ако те изберат, ще преустановиш работата си за мен, предполагам. Длъжността кралски адвокат изисква много енергия. Отвърна Джайлс предпазливо. Не бе очаквал да води този разговор толкова скоро. И е доста престижен пост. Приравнявате с политиците. За това да се правиш на пройдоха, докато събираш информация за мен, вече няма да е удобно. Точно така. Впи поглед в лицето на Рейвансуд с надеждата да разчете изражението му честно казано, независимо дали ще ме направят кралски адвокат, реших да преустановя работата за теб. Сега нещата са по-спокойни и се съмнявам. Излишно е да обясняваш, Мастърс. Изненадан съм, че продължи да го правиш толкова дълго. Служи вярно на страната си без особени облаги и оскъдно възнаграждение, докато се съсредоточаваше върху далеч по-доходната си позиция на юрист. Не те виня, че си се замислил да градиш кариера. Сега на колко си? на 37. Определено си прав да искаш повече от живота. Ще подкрепя решението ти, доколкото ми е възможно. Джайлс въздъхна облегчено. Със свито сърце очакваше този разговор, но трябваше да се досети, че Рейвансут ще остане негов приятел при всякакви обстоятелства. Звиконта се срещнаха за пръв път в Итън. Макар другият да бе три години по-голям от Джайлс, между тях се породи необичайно приятелство, като се има предвид, че Рейвансут бе трезв и старателен, а Джайлс се впускаше в лудории и приключения. Затова преди 9 години Джайлс се обърна именно към Рейвансут в търсене да възтържествува справедливостта. Рейвансут, вече заловил се с политика, взе от Джайлс документите, които той беше откраднал от Нюмърш, и добре се възползва от тях. Така започна ролята на Джайлс като таен сътрудник на Вътрешното министерство и умиротворител. Оказа се изгодно и за двамата. От време на време, Джайлс даваше на помощник-секретаря информация, с каквато Рейвън суд не би се здобил по друг начин. В присъствието на разпуснатия Джайлс Мастърс хората разправяха какви ли неподробности. След войната, Вътрешното министерство бе залято с всевъзможни случаи на измама, фалшифициране и дори на предателства. И понеже части на страната се намираха пред прага на революция, Служителите се нуждаеха от цялата възможна помощ. Понякога Джайлс събираше активно информация, дори от събратята си благородници. Рейвънс въоръжи с основание да живее след самоубийството на баща му. Да изкупи греховете от младостта си. Но вече от доста време той плащаше за тези грехове. Не се налага, предполагам, да те предупреждавам, че досегашните ти занимания трябва да останат в тайна, дори след като се отеглиш, нали? Попита Рейвънс от предпазливо. Наясно съм със задълженията си, прекъсна го Джайлс. В това се състоеше проблемът му. Беше му трудно да води истински живот, когато пази тайни от всичките си познати. Омори се да крие тайни, да се прави на непоправим нехрани майко. Някога го устройваше, но сега му пречеше. Ако в този момент преустанови работата си за правителството, никой няма да разбере за миналото му и пред него се разкриваше перспективата да се държи както му е на сърце. Хората щяха да сметнат, че най-после е пораснал. Време бе да остави зад гърба си дните като информатор на правителството. Това ще бъде последният ми доклад, обяви Джайлс. Ще те затрудни ли? Ще съжаляваме за дето те губим, но ще се справим. А и както казваш ти, нещата вече са по-спокойни. Точно за това нямам какво много да докладвам. Уведоми го Джайлс. Разказа за магистрат, за подозрян във вземането на подкупи и за евентуален проблем с вложения в мини в Южна Америка. Рейвън Суд си водеше бележки и при необходимост задаваше въпроси. «Това ли е всичко?» Попита той накрая. «Почти. Нали помниш, че те помолих за услуга миналия месец?» Отвърна Джайлс. «Да!» За приятелят и Джаред Шарп. Рейвън Суд пъхна бележника в джоба. До момента никой от моите информатори нямат интересни за теб данни относно Дезманд Плъмтри. Възможно ли е приятелят ти да греши в подозренията си? Откакто Джаред и Оливър се ожениха, двамата се захванаха с разследването на смърта на родителите им. Джаред се обърна към Джайл за правен съвет и ситуацията възбуди любопитството на юриста. Доколкото се убедих от завещанието на госпожа Плъмтри, уведоми го Мастърс. Дезмънд 3 не печели нищо, ако ги убие. Но въпреки това положението явно не те удовлетворява. Нямам обяснение, но никога не съм харесвал плъмтри. Ако подозирам някого в убийството на господин и госпожа Шарп, това е той. Джайлс израсна в кариерата си благодарение на инстинктите си. Ще те уведомя, ако някой открие нещо съществено. Съжалявам, но за момента не мога да ти помогна повече в очите на Рейвансот се появиха закачливи пламъчета. Той извади списание от джоба си. Като имам предвид интереса ти към семейство Шарп, не се въздържах да не ти донеса това. Джайлс взе списанието и хвърли озадачен поглед на приятеля си. Дамски журнал. Жена ми го чете. Броят е от вчера. Прочете ми нещо, което според мен ще ти се стори забавно. Виж тук. Той прелисти списанието и сепнато си пое въздух. Оказа се първата глава от последния готически роман на Минерва. Не знаеше, че ще го публикуват като подлистник. Може ли да го задържа? Разбира се. Аби го изчете. от го изгледа изпитателно. Някога хвърлял ли си око на романите й? А ти? Джайлс застана на штрек. Прочетох този отказ. Много е интересен. Един от героите доста ми напомня на теб. Нима? Опита се да прозвучи равнодушно той. По дяволите щом дори Рейвансот е забелязал. Щом се прибере, ще го изчете дума по дума. Неволно образ от преди 9 години изплува в съзнанието му. Красива млада жена, облечена като Мария Антуанета. Беше толкова сладка, че целият се изпълни скупнеж. На 19 тя се бе превърнала в класическа красавица. Извити закачливо устни, гъсти мигли, високи скули. Но като се изключи външният и вид, у Минерва нямаше нищо класическо. Още не бе забравил как девойката го разпитваше настойчиво какво правил Нюмарш, а после го изнуди да я целуне. Още не можеше да повярва какво се случи, след като я дари с целувка, която трябваше да й послужи за урок, какви опасности крие да изкушаваш, нехрани майко. Тогава напълно забрави, че е сестра на най-добрия му приятел, че той не е първороден син в семейството и още е в началото на кариерата си. Все пречки да има любима, а още по-малко – съпруга. Но целувката стана по-страстна, по-опасна и опияняваща. Тя го накара да желае и да купне за немислимото. И все още силно го привличаше. Жалко, че сега тя го мразеше. В книгите си, където той бе прототип на един от героите й, а тя все повече се приближаваше до разгадаване на тайните му, тя открито даваше да се разбере какви са чувствата й за пръв път осъзна проблема преди няколко месеца, по време на бал по случай Свети Валентин, на който и двамата присъстваха. До тогава не бе чел романите й. Достатъчно трудно му бе да забрави целувката, без гласът и да канти в ушите му. Но танцуваха и искрата отново се разпали. Разговаряха и кръвта му неволно закипя. Нейните приказки бяха пълни с намеци, по хъпливи по-хъпливи. Той страшно се изплаши, че ще направи нещо безразсъдно, Например, ще я отведе на балкона и ще я задуши с целувки. Танцът свърши. А той се чувстваше възбуден, разгневен и объркан. Смяташе, че го е забравила, а безсърдечните му думи са заличили всякакви чувства към него. Противно на очакванията му, обаче, той се бе появил в книгите й. Именно тогава схвана какво е намислила Минерва непрекъснато отлагаше да вземе мерки с надеждата поставеното на скоро условие от баба и да я ангажира достатъчно и да не й остава време да пише вече. А ето, че се появи нов роман. Не можеше да пренебрегва повече проблема. Ами ако тя започне да загатва, какво бе видяла в дома на Нюмарш онази вечер? Всеки от правната общност, който имаше подозрения за кражбата, щеше да разпознае в негово лице човека, издал Нюмарш и партньора му сър Джон Съли. А не след дълго щяха да го свържат и с други разкрития на вътрешното министерство и уличените от него ще се захванат с унищожаването му. Като начало ще му попречат да стане кралски адвокат. Още не си стигнал до най-същественото, обади се суд и го изтръгна от мислите му. Погледни страницата, която ти споменах. Джайлс я намери и забеляза двата абзаца с различен шрифт. Първият бе за Лейди Минерва и връзката й с семейство Шарп само тя би дръзнала да публикува подобно нещо. Проклетата жена отказваше да пише под псевдоним. Повод за постоянни къвги между нея и баба й. Но следващият абзац вече го накара да зяпне шокиран. Драги читатели, ако желаете да продължите да четете откази от романа, трябва да ми помогнете с досадна домашна ситуация, появила се в живота ми. Спешно се нуждае от съпруг за предпочитане да прояви търпимост към авторка на готически романи за целта ви моля да изпратите неженени братя, братовчеди или познати в Хаустед Хол на 20 юни, където ще проведа интервюта с цел да си намеря съпруг. Благодаря за подкрепата ви. С уважение, Лейди Минерва Шарп. 20 юни ли? Подяволите, това е днес. Забавно, нали? Обади се Рейвансут. Жена ми се смя цели 10 минути. Остроумна шега. Не е шега, възрази Джайлс. Преди няколко месеца баба и постави ултиматум. Всички братя и сестри от семейство Шарп или ще се оженят, или ще изгубят наследството си. Доколкото познавам Лейди Минерва, това е начин да вбеси баба си. Суд го погледна с Маян. Твърдиш, че тази жена наистина ще проведе интервюта за позицията на съпруг. Не знам как ще процедира после, но интервютата определено ще се състоят. Младата жена беше луда, ако си въобразяваше, че ще постигне нещо. Представяше си реакциите на Оливър и Джаред. Да не говорим за госпожа Плам Възрастната дама бе непоклатима. Нямаше да търпи глупостите на Минерва нито секунда. И няма да се откаже от плановете си. Взе списанието. Трябва да вървя. Ще се явиш на интервю, така ли? Шеговито попита Рейвансуд. Не е изключено. Отвърна Джайлс суховато. Ти и леди Минерва. Интересно. При това, доста час по-късно, беше прочел първата глава на Минерва. И беше бесен. Дяволите да я вземат. Този път бе отишла прекалено далеч. Значи иска да интервюира мъже за съпруг, така ли? Чудесно. Предстоеше и страхотно интервю. Звезда, звезда, звезда. Минерва крачеше из китайския салон на Халстед Хол с всяка измината секунда настроението й се понижаваше. Как ще накара баба си да отмени ултиматума, като никой не се появява? Представяше си как десетки млади глупаци и златотърсачи ще обсъдят Хаустед Хол и бурно ще се състезават за вниманието й. После ще вдигна двой до Бога в пресата и баба и ще се принуди да се откаже. Или ще я изхвърли от завещанието за винаги. Минерва не допускаше баба и да накаже братята, и сестра и заради недискретността на една внучка, и за това се бе надявала на подобен развой. Тогава щеше да си намери някъде малка къща и да пише на воля, необременявана от съпруг. Трудно и бе да повярва, че някога гледаше на женитбата като на добра идея. Бракът на родителите й се оказа бедствие. Освен това, през годините се убеди до каква степен мъжете не уважават тази институция. Сблъска се с издатели, към които се обръщаше да отпечатат книгите й а те и правеха първо многозначителни намеци, какво да предприеме, за да спечели благоразположението им. Срещна и легиони от златотърсачи, които постоянно се навъртаха пред вратата й. Почтени джентълмени не биха я удостоили с внимание, защото пишеше под свое име. Не, че продължаваше да иска почтен джентълмен. Те бяха от най-лошия вид. Неколцина не я бяха охажвали и дори целуна двама. Но щом разберяха каква е всъщност побързаха да избягат. Мъжете не харесват особено жени, които говорят каквото мислят. Дори братята из техния бурен начин на живот и деспотично отношение към сестрите си не представляваха олицетворение на почтени джентълмени. Е, Оливър и Джаред, да речем, се поокрутиха, след като се ожениха, но до кога щеше да продължи? Съпругите им щяха да се озоват в капан. Жените вечно се озовават в капан. Минерва никога няма да прости на баба си заради проклетото изискване всичките внуци да се венчаят. А и Оливър и Джаред как посмяха да минат на страната на баба и да предадат брат си и сестрите си. Преди 6 месеца те първи щяха да възруптаят. Сега, ако знаеха какво е намислила Минерва, щяха да усуетят плановете й. Присви очи и погледна вратата. За това ли никой не се появява? Да не би братята й или баба й, да се разбрали за поредната и безобразна постъпка. Не, как биха могли? Нарочно пусна обявата в дамски журнал, защото го доставяха вечер и никой от семейството и не го четеше. Силия бе прекалено голяма рана, за да му обърне внимание, баба и четеше само Таймс, братята и за нищо на света няма да посегнат към подобно четиво, а съпругите им, подяволите, сега те имат съпруги. И докато Анабел, жената на Джаред, не бе сред читателите на женски списания Мария, жената на Оливър, живо се интересуваше от книгите на Минерва. Не би пропуснала първия отказ от най-новия й роман. Минерва тихичко изруга и тръгна към вратата. Как забрави за Мария? Бог да я е на помощ, ако Мария е предприела нещо. В стаята влезе Джалс Мастърс. Той бе причината да не се омъжи, нейната слабост и обектът на нездрав интерес. Колко жалко, че все още го намира за неостоимо привлекателен дори след толкова много години. И далеч по-интересен от всички други мъже. Не, че някога би го признала пред него. Добро утро, господин Мастърс. Поздрави тя ледено. И на теб, милейди. Огледай от главата до петите доста предизвикателно. Добре изглеждаш днес. Той също за жалост. Джайлс винаги се обличаше изискано. Днес бе избрал добре скроено сако за езда в кобалтов цвят, жилетка от небесно син сатен, бели бричове и лъснати черни ботуши. Изглеждаше съвсем естествено пред вазите от династията Мин и позлатените дракони предназначени да сплашват появилите се охажори и да ги принудят да си чакат реда. Тя някак се досещаше, че китайските страшилища няма да го сплашат, а и Джайлс никога за нищо не чакаше, ако той не реши. Престори се наравнодушна ако си дошъл да видиш Джаред, дойдох да видя теб. Хвърли нещо върху тапицирания с златиста купри на стол до нея. И да бъда интервюиран. При вида на последния брой на дамски журнал Сърцето и заби лудо. Какво бе прочел той? Само обявата ли? Или и откаса от романа й? Абониран си за списанието. Престори се на изненада на тя. Колко забавно. Очевидно не съм единствен, ако съдя от тълпата в предния двор. Тя премигна. Каква тълпа? Не знаеш ли? Той се изсмя. Явно не подозираш. Иначе вече щеше да си отвън и да навикваш Оливър и Гейб, задето незабавно отпращат прииждащите джентлмени. Те са арогантни, бъркат се Ами Джаред, той не е ли с тях? Тръгнал бил към пивоварната, преди господата да започнат да прииждат. Но братята ти са пратили да го повикат и съвсем скоро той ще се появи. Джайлс се облегна на касата на вратата с насмешливо изражение. Няма да проведеш друго интервю днес. Тя го изгледа свирепо. Но теб са пуснали да влезеш. Предположиха, че идвам да видя Джаред. Не ги извадих от заблуждението им. Мислят, че го чакам в кабинета. Тя се отправи към вратата. Стой тук, ако искаш, а аз ще дам на братята ми да се разберат. Не толкова бързо, скъпа. Препречи пътя й. Ти и аз имаме да довършим нещо. Без да откъсва очи от нея, той затвори вратата зад гърба си. Обзе е неспокойство, но се опита да го прикрие. Отлично знаеш, че не е прилично да си с мен, ако вратата е затворена. От кога държиш на приличието, Минерва? Попита той провлачено. Не съм ти позволила да ме наричаш по име. Ледената му усмивка е стресна. И аз не съм ти позволил да ме описваш в книгите си, но ти го правиш. Боже, спокойно, Минерва възможно е само да опипва почвата. Да не би да четеш романите ми. Толкова ли е трудно да се повярва? Откровено казано, да. Дори братята ми не си дават труда. Те не са очернени там. Неспокойството й прерасна в тревога, но тя се насили да се усмихне. Ако загатваш, нищо не загатвам. Излагам факти. Обиколия, както акула обикаля жертвата си. Превърнала си ме в злодей, маркизът на Роктон. Подяволите, наистина е чел романите й. Опита се да омалуважи обвинението. Объркал си се. Прототипът на Роктон е Оливър, както всички добре знаят. И за това Роктон е с сини очи и тъмно кестенява коса. Нямаше как да го направя съвсем да прилича на Оливър за Бога. Наложи се да променя някои подробности. За това ли се самоубива майката, а не бащата на Роктон? Продължи той с блеснали сини очи. Много нахочиво решение – хората ще предположат, че си променила и тази подробност. Твоят шеговит малък принос. Тя се изчерви. Никога не би повярвала, че той чете нейните романите. Допускаш абсурдни предположения. Нима. А описанието в странникът при езерото, където злочестата лейди Виктория се влюбва в Руктон и му се нахвърля. Застана пред нея. Какво точно казва той? А, да, Внимавай, скъпа, когато следващия път решиш да се държиш като палавница. Някои мъже не обичат да ги шантажират. Звучи ли ти познато? Този път наистина нямаше как да се измъкне. А и абзацът, в потвърждение на думите ми, го прочетох сутринта. С увереност, която я накара да изтръпне, той взе списанието, плъзна поглед по написаното и прочете на глас. Лейди Анна си проби път през тълпата, като се молеше костюмът и на Мария Антуанета да не привлече вниманието на противните приятели на Лорд Роктон. Щастлива на хлу в кабинета. Беше избягнала всякакви премеждия. Ала за своя изненада откри, че не е сама. Лорд Роктон стоеше до камината в костюм на свещеник. Хвърли списанието върху стола. Отказът свършва така. Какво ще следва? Роктон ще вземе папките от писалището ли. Тя махна пренебрежително. Добре де, описах до някъде. Срещата ни в дума на лорд Нюмарш. Не виждам как. Тогава обеща да мълчиш за случилото се. Пристъпи към нея. Определи цена, доколкото си спомням. И аз я платих. Наистина не съм казала на никого. Поне за кражбата. Трябва да си доволен. Да не говорим, че някакво обяснение щеше да задоволи любопитството ми още в началото. Или да те накара да опишеш и него вероятно дори би придала повече значение на случилото се, за да задържиш читателския интерес. За Бога, да ти описваш Роктон като шпионин на французите, защо въобще си подхванала тази тема? Защото съм писателка. Съчинявам сюжети. Нарича се художествена измислица. Той е погледна през присвити очи. Не и когато използваш живи хора за героите си. Разминаваш се със същината. Първо, Руктон, не си нито ти, нито Оливър, нито някой друг. Само защото описвам малко от случилото се помежду ни. Малко ли? Впилчи в нея. Разказваш за целувката ни още в първия роман, когато се появява роктон. Той приближава героинята и я целува. Тя го зашлевява, защото не е поступил хубаво, а той казва «Защо мислиш, че целувка от мен ще е хубава?» Сведе поглед към устните й. Отлично знаеш откъде си взела това изречение. И онази книга ли си чел? Възкликна тя неволно. От кога четеш какво пиша? Откакто разбрах, че ме описваш в тях. Прочетох и десете. Представи си изненадата ми, когато открих, че присъствам в последните три. Беше прав, макар никога да нямаше да му го признае. Отхвърлянето му тогава накърни гордостта й и нарани сърцето й. Затова си изкара еда срещу него в романите но, честно казано, не очакваше той да прочете и ред от тях. Нито, че някой би го разпознал. И определено не очакваше той да се ядоса. Джайлс никога не се ядосваше. Той сякаш не изпитваше дълбоки чувства. Шегуваше се, играеше хазарт, флиртуваше и така безгрижно му минаваше животът. Сега се изненада, че показва толкова страст. Не разбирам кое точно те разстройва. Подхвана тя. Никой не подозира, че е Роктон, от части си ти. И никой няма да се досети. Само защото намеците ти не са още по-недвусмислени. Почти просъска той. Много хитро си избрала точно мен да описваш. Всеки друг би те съдил за клевета. Но знаеш, че не бих го направил, защото не желая хората да се вглеждат прекалено много в мен и да разберат тайните ми. Затова си въобразяваш, че макар да ме включваш в твоите романи, си недосегаема. Правиш от мухата слон, господин Мастърс. Така ли? А кога смяташ да опишеш в някоя от книгите си кражбата или ще я включиш още в следващата глава? Обещах ти да мълча по въпроса и ще го направя. Защо да ти вярвам? Не пазиш мълчание за всичко друго. Тя го изгледа свирепо. Какво искаш от мен? В поведението му настъпи корен на промяна. Гневът му премина в нещо много по-тревожещо. Явно я възприемаше като жена. Жена-преластителка също като на бала по случай Свети Валентин, когато танцуваха. От флиртуването му кръвта и закипя. Но той остана видимо невъзмутим. Дяволите да го вземат. Погледна е изпитателно. Искам да знам защо. Защо реши да описваш мен като злодея в романите си? Защо точно мен направи главен герой в най-новия си роман? Ами, просто се случи. Когато Роктон се появи за пръв път, читатели ми писаха да продължа да пиша за него защото го описваш така мило до най-малката подробност. Но защо той е завладял въображението ти? И защо не преставаш да му приписваш мои постъпки и думи? Толкова ли ми се сърдиш заради онази вечер? Няма нищо общо с теб. Лъшкиня! Приближи устни към ухото й. Признай, описваш ме в книгите си, защото не си в състояние да ме забравиш. Тя се отдръпна рязко. Лъскаеш се. Бог ми е свидетел, че и аз не съм в състояние да те забравя продължи невъзмутимо той. За момент тя му повярва и сърцето й трепна. После мислено се наруга за проявената слабост. Той едва ли говори искрено. По думите на братята и умелият му подход към жените беше легендарен. Мина край него и отиде до прозореца с изглед към вътрешния двор. Защо си тук? Ако си дошъл да ме мъмриш, задето съм те използвала като прототип в романите си. Постигна го. Най-добре е вече да си вървиш. Определено не си тук за интервю, Грешиш. Тя се извърна към него. Явно доволен от смаяното изражение, той пристъпи към нея. Виж, Минерва, очевидно е, че ще тормозиш баба си с безразсъдно поведение, докато не получиш от нея желаното. И какво би било по-възмутително от това да ме изобличиш като роктон, за да предизвикаш скандал, равен на скандала на Лейди Каролайн Ламп с романа и за Лорд Байрон, тя се наежи. Никога не бих Наистина не вярвам, че ще престанеш да пишеш за мен. Дори не мога да ти се доверя, че ще запазиш в тайна истинската самоличност на Роктон. Затова, ако искам да опазя тайните си, пред мен има два пътя. Единият е да те убия, за да те накарам да млъкнеш, но не ми се струва добър избор. Независимо какви мрачни случки описваш в романите си, убийствата винаги са кървави. А да не говорим, че са и незаконни. Побиха я тръпки. А вторият начин? Попита тя. В очите му пламнаха и гриви пламъчета, и сърцето й се разтоптя. Да се оженя за теб? Глава втора. За огромна изненада на Джайлс Минерва избухна в смях. Ти, мой съпруг, побърка ли се? Наистина, не бе очаквал да приеме предложението му с ентусиазъм, но смайването й определено го изненада. Възможно е, по пътя насам си мисли какво ще каже, как да се обърне към Минерва, как да я сплаши, та тя да престане да го описва в романите си. Но с приближаването към Халстед Хол и особено при вида на тълпите му, хрумна, че най-простото решение ще се окаже най-доброто. Ще я направи своя съпруга. Така ще контролира и нея, и нейните художествени измислици. Тя бе прекалено практична, за да застраши бъдещето на съпруга си. А и се налагаше да се омъжи решаващо условие тя, сестра и братята й да не останат без наследство. Преди няколко години идеята вероятно щеше да го хвърли в паника, но с напредването на кариерата му се налагаше да олегне и да се задуми. Особено ако щеше да става кралски адвокат. А щом трябва да има съпруга? По-добре да е някоя, която желае. Минерва определено отговаряше на условието, независимо от старанието й да прикрие чрез облеклото си колко я привлича той. Днес беше облечена в модна сутрешна рокля от зелен муселин, с бродирани цветя по подгава, с бухнали ръкави и бюстие чак до шията й. Богатият набор на дрехата и всевъзможните дантели криеха женствените извивки. Това нямаше никакво значение, защото той си представяше тялото и все едно е гола пред него. А само от мисълта да я отведе в леглото кръвта му кипваше и здравият му разум го напускаше. Истината бе, че Зърнелия, тя му въздействаше по необичаен начин. Но Бог да му е на помощ, ако се досети. Четенето на книгите й му позволи да я опознае по-добре и да си даде сметка колко е умна. Достатъчно да го върти на малкото си пръстче, стига да й позволи. Сякаш бих се омъжила за нехрани майко като теб. Информира го тя с кокетен поглед, който опъна нервите му. Лут ли си? Смяташ ме за умопобъркан, знам, но това няма значение очевидно не бе достатъчно съобразителна да прозре, че нямаше друг изход, освен да го вземе за съпруг. Налагаше се да промени мнението й. Възможността да се омъжиш за нехрани майко трябва да те изпълва с възторг, като се има предвид колко обичаш да описваш подобни типове. Тя го изгледа сякаш наистина е луд. Не е същото. Възрази ми нерва. Ти си идеален негодник и точно за това от теб не би излязал свестен съпруг. Въобще не попадаш в критериите ми за подходящ партньор. Критерии ли? А, да, интервюто. Явно си подготвила въпроси за потенциалния младоженец. Огледа стаята и забеляза купчина листове върху лакираната червена маса. Отиде на там. Това ли са? Взе листовете, но тя веднага се приближи. Дай ми ги. С една ръка я задържа на страна и погледна първата страница. Да видим. Първи въпрос. Бил ли си женен някога? Този е лесен. Не, защото никоя жена не би те взела, промърмори тя. Възможно е и това да е обяснението. Втори въпрос. Опиши идеала си за съпруга. Той огледа предизвикателно Минерва. Висока около 1,70 седемдесет, с златисто кестенява коса, зелени очи, с великолепни гърди и ханш който. Джалс, поруменяла, кръсти ръце пред гърдите си. Той се ухили. Признавам. Истинска красавица е. Появилото се за кратко задоволство в очите и му подсказа, че Минерва не е безразлична към комплиментите му, въпреки всичките си преструвки. Не говорех за физическите й данни. Тросна се тя. Искам да ми опишеш характера й. Ясно. Добре. Моят идеал за жена е непредвидима лодетина, която непрекъснато се забърква в каши и говори каквото мисли. Звучи опасно устните й трепнаха и напълно неподходяща за мъж, който крие тайни. Хубава забележка. Само дето именно нейната неподходящност така силно го интригуваше. Тя грешеше по отношение на него, а това само го караше да я желае още по-силно. Освен това можеше да излезе на глава с Минерва. Вероятно бе единственият в Англия способен на това. Откъсна поглед от нея, за да продължи да чете. Трети въпрос какви домашни задължения очакваш от съпругата си? Засмя се. Какъв отговор очакваш? Някакъв знак колко често избраникът ти ще иска да си в леглото му. Или описание на нещата, които очаква да изпълниш. Тя отново поруменя. Не тези задължения имах предвид и ти много добре го знаеш. Онези негодници отвън се интересуват единственото от това задължение. Отвърна той ледено. Възнамеряват да наймат множество услуги с твоите пари и ще се съсредоточат главно върху това, всячески да се възползват от съпругата си. Няма да уточнявам по какъв начин. Но не и ти, така ли? Значи не си отговорил на въпроса ми. С каквито и домашни задължения да бъдеш натоварена, сигурен съм, че ще се справиш. Тя го изгледа кръвнишки. Въпросът е дали го искам. Направи се, че не я е чул и се върна към списъка. Четвърти въпрос. Как гледаш на факта, че съпругата ти може да пише романи? Той сумтя. Нима очакваш някой да ти отговори честно в твое присъствие. Не всички са неискрени като теб. Извинявай. Не знаех, че тази сутрин очакваш тълпа от светци. Тя забели очи. Питам от любопитство. Какъв би бил твоят искрен отговор? Той свира мене. Не възразявам съпругата ми да пише романи. Стига в тях да не описва мен. Сега говориш така, изкоментира тя сериозно. Но как ще се чувстваш, когато се върнеш в къщи и не намериш вечеря на масата, защото съпругата ти се е увлякла в заниманието си и е забравила за времето? Или я завариш да пише трескаво пороба, а къщата ти е с краката нагоре? В състояние съм да найма прислуга, отвърна той. Това не е всичко. Тя посочи списъка. Прочети следващия въпрос. Какви са изискванията ти за съпруга? Всеки уважаващ се мъж иска съпругата му да води безупречен живот. Защо мислиш не съм се омъжила до сега? Защото не мога да се откажа от писането. Усмихна му се тъжно. А ти непременно ще искаш безупречна съпруга, за да напредваш като адвокат. Беше права, но в момента не възнамеряваше да й възразява. Вече преуспявам като адвокат. Във всеки случай аз не съм водил безупречен живот и за това няма причина да го изисквам и от съпругата си. Тя му хвърли циничен поглед. Стига. И двамата знаем, че нищо не пречи на мъжете вечер да прекарват в кръчмата, а сутрин да са махмурлии, но приятелите им само ги потупват по гърба и ги наричат славни момчета. На съпругите им обаче не е позволено да се забъркват в скандали и да опетняват имената им. И не върви да пишат романи. Тя потрепери театрално. Боже, какъв ужас! Казах ти вече. Ако не знаеш, и мама е била писателка. Този път наистина го изненада. Какво пишеше? Стихотворения за деца. Четеше ми ги и искаше мнението ми. Въздъхна дълбоко. Но спря, след като се скараха с татко, защото искаше да ги публикува. Той твърдеше, че маркизите не публикуват книги. Не се е правило така. Гласът и стана потвърд. Той можеше да вдига полите на всяка жена, която привлече вниманието му но опазил Бог. Мама да публикува книга. Джайлс се напрегна. Аз не съм баща ти, Минерва. Разликата е само, че не си женен. По-безопасно е да останеш такъв, не смяташ ли? Да му се не види. Понякога репутацията му на негодник го зашлевяваше право през лицето. Болеше го, задето и тя гледа на него по този начин. Един мъж е в състояние да се промени. Подхвърли той. Заради жена? Нима в художествено произведение вероятно, но рядко става в живота. Твърди жената, която изцяло се е посветила на книгите си, с кастрия той. Представата ти да се впуснеш в живота е да си заобиколена от братята и сестра ти и да държиш на страна всеки подходящ джентълмен, осмелил се да те приближи. В очите й се мярнаха гневни пламъчета. Типично за мъж е да говори така, понеже не се втурвам да се омъжа за теб. Аз съм стара мума, Седя си затворена в стаята и пиша. Днес не се ли опитах да наруша този образ? Но братята ми се намесиха и ми попречиха. Беше си чиста лудория и ти добре го знаеш. Нямаш никакви намерения да интервюираш джентълмени с цел брак. Просто искаш да предизвикаш баба ти да се откаже от изискването си. Разбра, че е попаднал право в целта, защото тя пребледня. Кое те кара да мислиш така? Опита се да възрази тя пусна обява в дамски журнал, а можеше по-тихо и дискретно да постигнеш същото. И току-що ми обясни как никой уважаващ се мъж не желая съпругата му да пише романи, а същевременно мен не ме приемаш, защото съм негодник. Щом не желаеш негодник, а не се надяваш да намериш почтен мъж. Добре, дявол, да те вземе. Вирна, брадичка. Нямам никакво намерение да се омъжвам нито за теб, нито за друг. Ще ме виниш ли за това? Не отвърна той искрено. Тя премигна на среща му и той добави. Но баба ти е категорична в искането си да си намериш съпруг и ти нямаш избор. След като трябва да се задумиш, за да получиш наследството, защо не се омъжиш за мен? Значи за това било всичко. В тона и се прокрадна горчивина. Открил си лесен начин да си напълниш джобовете. Защо да не вземеш свъдлива стара мума, неспособна да си намери почтен съпруг? Така, поне ще си осигуриш богатство, макар да си взел непредвидима лудетина. Той се мобилизира да не си изпусне нервите. Ако възнамеряваш да ме обиждаш, опитай друг начин. Парите не са достатъчни, за да ме поблазнят да се оженя за жена, която не желая. Съмнявам се. Ти не си първородният. Оттам нататък всички търсят как лесно да се здобият със средства. Но за това пък съм доста търсен адвокат и вземам високи хонорари. Повярвай, джобовете ми са достатъчно дълбоки, за да ти купувам рокли, без да ми трябват парите на баба ти. Това само показва колко малко ме познаваш. Не държа нито на дрехи, нито на бижута. Но държиш на сестра си, на братята си и на съпругите им. Прекъсна я той тихо. Ще останат без средства, ако не се омъжиш. Джаред ме помоли да прегледам завещанието на баба ви, за да открия начин да се измъкнете законно от условието й. Няма такъв. По лицето й се изписа тревога. Осъществявам план, който ще промени това. Идеята с интервюирането ли? усмихна се той иронично. Първо, братята ти слагат край на този номер, още докато говорим. Няма да позволят сестра им да се омъжи за непознат от улицата. Дори няма да допуснат да се срещнеш с такива мъже. Второ, знаеш отлично, че госпожа Плъмтри няма да разреши твоите лудори и да осуетят намерението й само отлагаш неизбежното. Джарет успя да я спре, напомни му Минерва, защото имаше за какво да се пазари. Ти нямаш. Тя се завъртя на пети. Можеш да си вървиш, когато пожелаеш, господин Мастърс. Знаеш ли какво не виждам в списъка с проклетите ти въпроси? Сряза я Джайлс, твърдо решен да я провокира да го изслуша. Не споменаваш интимната страна на брака. Няма въпрос, какво да очаква бъдещият ти съпруг от теб в спалнята или какво очакваш ти от него. Тя се извърна и го изгледа. Това е вулгарно. А да интервюираш мъже за поста съпруг не е ли? Проблемът ти, скъпа, е, че разглеждаш брака от всички възможни страни, освен най-важната. Хвърли списъка върху масата и се приближи към Минерва с решителни стъпки. Какво изпитваш към един мъж? Какво ти причинява, когато те приближи? Сърцето ти започва ли да бие очестено, а кръвта ти да кипи? В това отношение съм най-подходящият за теб. Нима? попита тя с престорено сладък тон. В този момент ли ще ме вземеш в обятията си, за да ми докажеш, че само ти караш сърцето ми да бие лудо и сгорещяваш кръвта ми? Щом настояваш? Почти примирено отвърна той и я прегърна. Тя не го отблъсна, когато той долепи устни към нейните. Дори му позволи да премине към още по-страсна целувка. Вярно, не обви врата му с ръце и не се разтопи в прегръдката му, както направи през онази отдавнашна вечер, но се включи енергично в целувката. Позволи му да пъхне език в устата й и бавно и с наслада да я изследва. Дори нейният език потърси неговия. Достатъчна причина пулсът му да се очисти, а членът му да се възбуди до толкова, че да се почувства неудобно. Тя се оттегли с ангелска усмивка и попари увереността му. Признавам, целувката беше прилична заяви тя и замислено се потупа с показалец по брадичката. После постави длан върху гърдите си. Сърцето ми не бие лудо, но се е ускорило. Ще ми трябва обаче термометър, за да премеря колко се е сгорещила кръвта ми. Ще отида да, да не си посмяла. Ква не е за ръката, защото ми нерва се готвеше да побегне. Отвърна на ласката ми, както добре знаеш. С деволито пламъче в очите тя си освободи ръката. Не казвам, че не откликнах, но и не се прехласнах. И повтарям. Целувката беше прилична. По-хубава от едни, но не толкова хубава, колкото други. За какво говориш? Колко души си целувала през последните 9 години? Не повече от жените, които ти си целувал, предполагам. Боже! Не се притеснявай. Непретенциозна жена не би се оплакала от целувката ти. Доста си компетентен. Компетентен ли? Проклета нахална девойка съзнаваше, че го провокира, но това не намаляваше болката от накърнената му гордост. Тогава да опитаме отново. Тя бързо се дръпна назад. Излишно е. Наистина е време да си вървиш, Джайлс. Братята ми няма да са доволни да те заварят тук. Въобще не те одобряват като подходяща партия за мен. Отговаряше на истината. Само преди няколко седмици Джаред му изсъска да стои далеч от Минерва. Ай, баба те презира, продължи тя. Намира влиянието ти върху Гейб за лошо. Преди седмица спомена, че когато отново те види. Млъкна, сякаш я бе ударил гръм. Погледът ти се насочи към листовете върху масата. Да? Какво ще стане, когато отново ме види? Боже, това е чудесно! Отново го погледна. Ти си чудесен, Джелс! Това се опитвам да ти обясня от половин час. Промърмори той недоволно. Наистина е така. Това е идеалното решение на всичките ми проблеми с баба. Той присви очи. Кое е по-точно? Ти и аз. Ще кажем на баба, че съм приела предложението ти за брак. Минерва започна да крачи напред-назад. Лицето й бе зачервено от възбуда. Тя никога няма да одобри. Сериозно. Смята те за безсъвестен, нехрани майко, склонен по-скоро да продаде майка си, отколкото да се държи достойно. Той свъси вежди. Няма слабост към мен. Знам, но това не е ли малко прекалено? За твое сведение се държа страшно мило с майка ми, въпреки усилията й да ме задуми с някоя жена на половината на моите години. А и цялото ти семейство сякаш омалуважава факта, че съм уважаван адвокат. Ползвам се с популярност и... Да, да, ти си олицетворение на добродетелността. Забели очи. Пропускаш същественото. Баба никога няма да позволи да се омъжа за теб. Още съжалява, задето оставила мама да се омъжи за татко, а ти на практика си негово копие. За Бога отново ли се връщаме на това? Планът е превъзходен. Ще се преструваш на мой годеник и, когато тя разбере колко сериозни са намеренията ми, ще сложи край на цялата тази глупост. Колкото повече детайли от плана и научаваше, толкова по-малко го харесвайте. Соливър не даде резултат, напомни той. Представи госпожица Бътерфилд за своя мнима годеница и виж какво стана. Баба ти не само не се отказа от намеренията си, ами сега той е женен за нея. Минерва го изгледа раздразнено. Баба хареса Мария от самото начало. Само се преструваше, че не я одобрява и затова планът му не сработи. Освен това, не е едно и също за братята ми и за мен и Силия. Те са в състояние да се грижат за себе си и баба го знае в брака цялата власт принадлежи на мъжа, могат да бият съпругите си, да им вземат парите и да ги принуждават да правят каквото те поискат. Нали не вярваш, че аз бих? Обяснявам, защо баба не се тревожеше за кого ще се оженят Оливър и Джаред. Но много повече се притеснява за кого ще се омъжи аз и Силия, защото бъдещите ни съпрузи ще сложат край на контрола и върху нас. Всичко може да се случи. В очите й се появиха дяволити пламъчета – а ти направо ще я вбесиш. Ситуацията започваше да става много дразнеща. Подценяваш баба си, скъпа. Повярвай, познавам я добре и не бих го направила. Но това наистина ще я побърка. Сигурна съм. Колкото по-дълго сме сгодени, толкова повече ще се тревожи тя. Неволно възкликна радостно. А ако поради някаква причина тя се примири, Оливър и Джаред никога няма да го допуснат. Определено не те одобряват за мой съпруг ще я притиснат да се откаже от глупавото си условие, особено ако ще се омъжвам за теб. Плесна доволно с ръце, така ще бъде принудена да отегли ултиматума си. Наистина брилянтен план. Но само ако се съглася, аз не възнамерявам да го направя. Ентусиазма ти огасна. Защо? Достатъчно е само да ме ухажваш. Не желая да те ухажвам. Искам да се оженя за теб. Още утре, ако е възможно, но вероятно ще трябва да го отложим с няколко дни. Няма да се омъжа за теб, Джайлс. Служи ръце на хълбоците. Не го ли проумяваш с дебелата си глава? Веждите му се стрелнаха нагоре. Тогава защо да ти помагам? Каква изгода ще имам аз? Тя прецени обстановката и тихо изруга, както въобще не подобаваше на дама. Пак започна да крачи напред-назад, но вече беше навъсена. Прав си. Естествено е да очакваш нещо в замяна. Точно така. Ще се наложи истински да ме охажваш. Да ме съпровождаш на танци, на балове, да ми правиш дребни подаръци. Нали не обичаш подаръците? Напомни Джайлс. Трябва да сме убедителни. Тогава определено очаквам компенсация. Да те видя в леглото ми звучи добре. Но тя никога няма да се съгласи. Компенсация. Компенсация. Изведнъж се обърна към него със сияещо лице. Ами, ако убия Роктон, така няма да се притесняваш повече от романите ми. Той е погледна скептично. Ще убиеш най-популярния си герой. Мое право е да убия, когато поискам. Ако реша да унищожа Роктон, ще го направя. Не го изрича и така е ентусиазирано. Възнегодува той, тъй като не бе сигурен дали му допада тя да се отърве от героя си по-лесно, отколкото да захвърли стара Рокля. Освен това не се ли притесняваш, че с убийството на Роктон ще провалиш бъдещето си на писателка? Ами ако читателите спрат да купуват книгите ти, щом се налага да се омъжа за досаден лорд, за да задоволя баба, няма да имам никаква възможност да пиша книги. Той понечи да каже нещо, но тя го изпревари. Не, нямам предвид теб. Ако се омъжа за теб, ще се погрижиш никога повече да не пиша за Роктон. Значи при всяко положение той трябва да изчезне. Той замълча, смаян как понякога четеше мислите му. Е, какво ще кажеш? попита тя въодушевено. Приемаш ли да си моя мним годеник, ако убия Роктон? Можеше да й обърне внимание, че дори да го убие, нищо не й пречи да измисли друг герой по негов образ и подобие. Можеше и да посочи, че планът е обречен. Баба й не бе глупачка и няма да позволи внучка и да дърпа юздите. Можеше да продължи да спори и да обясни защо Минерва трябва да се омъжи за него. Но до момента аргументите му не даваха резултат – а докато тя се заблуждаваше за истинската му същност, едва ли ще я убеди. Щеше му се да е в състояние да й каже истината. Защо е откраднал документите, какво е правил до сега, защо тя трябва да мълчи и да не споделя какво е видяла. Но нямаше как да стане. Не й вярваше. Писателите вземат случки от тук от там и ги преплитат, за да измайсторят историите си. Нямаше причина тя да брани интересите му. За Бога, тя вече го описа като шпионин. А това е прекалено близко до истината, за да му се нрави. Ако нейните сюжети отворят нечи очи и този някой прозре какво се е случило в действителност и се разбере за кражбата, няма да пострада само той. Ще се наложи Рейвън суд да обяснява защо правителството е насърчило частно лице да задигне документи от дома на известен лорд. Нюмарш, без съмнение, ще потърси възмездие защото участието му в измамата го принуди да напусне Англия. И всички познати на Джайлс, които имат някакви проблеми с вътрешното министерство, ще смятат, че Мастърс стои в основата на всичко. Това няма да е благоприятно за кариерата му. Не бива да рискува и да изподели истината за онази вечер. Минерва е прекалено непредвидима, за да й довери бъдещето си. Ако обаче всичко остане скрито-покрито, докато се венчаят, случилото се няма да има значение. Той няма да работи повече за Рейвансут и тя няма да има причина да го подозира за каквото и да било. С времето ще загуби интерес към онази единствена кражба и тайните му ще останат в миналото, където им е мястото, ако се ожени за нея. И точно това възнамеряваше. Всъщност да приеме плана и не бе чак толкова лоша идея. Ще я е охажва и ще й позволи да го опознае. Ще общува седмици а може би и месеци, и ако през това време не успее да я убеди да се омъжи за него, значи не я заслужава. Не че и крясък наруши тишината. Минерва! Подяволите Минерва къде си? Минерва подскочи. Боже, това е Оливър! Идва да ме мъмри за идеята за интервютата. Какво да му кажа, Джайлс? Отговорът ти ми е нужен сега. Първо искам още една целувка. Пристъпи той към нея. Ще ми помогне да взема решение. Тя поруменя. В никакъв случай. Не си въобразявай, че мнимото ухажване ще включва и целувки, защото няма. Той е погледна на криво. Защо не? Целувките ми никак ли не ти допадат? Защо от време на време да не те дарявам с някоя от компетентните си целувки? Престани, Джайлс. Нямаме време за това. Ще има целувки, иначе няма споразумение. Отсече той твърдо. Минерва, изкръщя Оливър този път много по-отблизо. Тя бързо отиде до вратата, отвори я и се върна при Мастърс. Видимо раздразнена. Добре, понякога може да ме целуваш. Тогава приемам условията ти. Пристъпи към нея. Да скрепи му говорката с целувка. Щеше да направи всичко възможно да я получи. Лут ли си? Ако Оливър ни види да се целуваме, губиш шанса да ме охажваш. На зазоряване ще има дуел. За какъв дуел говориш? Нали ще му кажеш, че си приела предложението ми за брак? Не говори глупости. Всячески ще се опита да те вразуми. А и Джаред също. Възможно е и гейп да се включи. Пазарлъкът ни изглежда все по-примамлив, отбеляза той. Ще се наложи да се бия с всички мъже от семейство Шарп, докато ти стоиш отстрани и се преструваш, че те е грижа. Приближи се достатъчно, та тя да чуе как прошепва. Определено очаквам няколко целувки, ако се стигне до дуел, момиче. Отдръпни се! Просъска тя в момента, в който вратата се отвори още по-широко. Подяволите дяволите, Минерва!» Подхвана Оливър. Излез и кажи на тези идиоти. Млъкна и сва си вежди. Какво става тук? Мастърс, мислех, че си в кабинета и чакаш Джаред». Минерва се обърна към брат си с пресилена усмивка. Всъщност той дойде да се яви на интервю. Това беше знак Мастърс да се включи. Извинявай за увъртането, стари момко, но се надявам в случая да ми простиш. Постави ръка на талията на Минерва. Сестра ти ме направи най-щастливия мъж на земята. Най-после се съгласи да се омъжи за мен. Глава трета. Само през трупа ми. Хети чу крясъка на Оливър и се забърза, колкото бастуна ти позволяваше да види какво става. Вероятно бе намерил Минерва. Проклето момиче, защо не се омъжи за някой почтен мъж и всичко да свърши? Защо измисли тази глупост да интервюира глупаци и ги събра с обява сякаше долна жена? Е, Оливър ще сложи край на историята. Няма да допусне ми нерва да се омъжи за непознат. Слава Богу! Възбудени гласове я насочиха към китайския салон. На прага застина на място. Оливър стоеше изпъчен пред онзи негодник, Джайлс Мастърс. Бог знае той пък кога се бе вмъкнал, Минерва стоеше до Джайлс, хванала го под ръка. Какво става? Настойчиво попита Хети. Оливър я изгледа сърдито. «Мастърс се родил, идиотската идея да се ожени за Минерва. Хети ахна. Мастърс? С внучката й. Никога. Аз, естествено, току-що го уведомих, че е невъзможно. Продължи Оливър. Не зависи от теб. Обади се Минерва решително. Аз и само аз ще преценя за кого да се омъжа. Освен това ти настояваш да се задумя колкото и баба. Какво те интересува, кого ще избера? Говорим за Мастърс, напомни Оливър. Той е джентълмен, довърши ми нерва. Нямаш представа какъв е. Не се предаваше Оливър. Дай ми пет минути и ще ти разкажа истории, от които ушите ти ще се изприщят. В състояние си не се съмнявам. Сряза го ми нерва. И положително участваш във всичките. Не е ли лицемерно да го петниш, когато и ти си същият? Нима ще допуснеш да вземе този негодник. Обърна се Оливър към Хети. Минерва погледна лукаво баба си. Не постави условия за кого да се венчаем, бабо, а само кога. Пет пари не давам за правилата на баба. Сопна се Оливър. Няма да се омъжиш за мастърс. Аз съм главата на това домакинство и забранявам. Той не е достоен за теб. Съгласен съм. Намеси се мастърс. Но тя очевидно не смята така, а това е важното. Ръцете на Оливър се свиха в юмруци. Хвърлил си око на наследството й, нали? Мастърс се наежи. По-кротко, Стумвил. Отдавна сме приятели, и затова този път ще ти простя обидата по адрес на честа ми. Ни най-малко не ме интересува нито наследството, нито зестрата на минерва. Да задържи и двете, ако желая. Ще го впишем в предбрачния договор. Хети погледна ми нерва, за да види реакцията й. При споменаване на думата договор, момичето трепна и възрастната жена се сепна. Значи възнамеряваш да я издържаш с адвокатските си доходи. Продължи да не годува Оливар. Лицето на Мастърс поруменя силно. В състояние съм да издържам съпруга, ако това те тревожи. Наистина ли беше така? Мастърс имаше славата на компетентен адвокат но мнозина юристи прекарваха вечерите си в публични домове и хазартни зали, където парите се топяха по-бързо от сняг на слънце. Мастърс не правеше изключение, както беше добре известно. В този момент влязоха Джаред и Гейп. Прогонихме повечето глупаци, обяви Джаред. Някой обаче, Мастърс, не ме ли чакаш в кабинета? Не, изръмжа Оливър. Тук е и увещава ми нерва да се омъжи за него. Как ли пък не, възнегодува Джаред, а гейп извика. «Ще я видим тази работа!» Мъжете тръгнаха към Мастърс, застанал с предизвикателни пламъчета в очите. «Престанете!» – намеси се Хети рязко. «Всички вън!» «Искам да поговоря насаме с господин Мастърс. Остави ние да се оправим, бабо!» – предложи Джаред. «Няма да допусна да се биете в любимия салон на майка ви!» Махна с ръка все едно гони кокошки. «Хайде, изчезвайте!» Ти също ми нерва. Само аз ще реша дали господин Мастърс е подходящо хажор. Внуците й се поколебаха, но все пак неохотно се насочиха към вратата, всички освен Оливър. Приближи се към Хети и промърмори. Аз трябва да взема решението. Аз съм глава на домакинството. И за това през последните няколко часа оправя последиците от поредната пакост на сестра ти. Хети погледна към Минерва, която се суетеше на прага, и се опитваше да чуе какво си говорят. После сниши глас. И ти като мен. Не си в състояние да я контролираш. Пораснала и прави каквото си иска. Според мен се надява да я оставя без наследство, за да се устрои някъде и да си пише книгите. Ще продължи да създава проблеми или докато аз не се предам, или ти и братята ти не предизвикате на дуел половината мъже в страната. Време е за друг подход, който включва мастърсли, и на мен не ми харесва, но преди да решим каквото и да било, остави ме да поговоря с него. Добре, стига след това да разрешиш да го застрелям. На път към вратата Оливър изгледа Мастърс кръвнишки. Мастърс му отвърна със студено кимване. Останали сами бабата из Коцука до декантера с бренди върху бюфета с китайски орнаменти. Нещо за пиене, господин Мастърс. Не, благодаря. Погледна го лукаво и си наля. Защо? Знам, че не ти е чуждо. С цялото ми уважение, госпожо Плъмтри, предпочитам да съм с Рум в присъствието на умела манипулаторка като вас. Тя се засмя. Винаги си бил прям. Отпи от брендито. Защо не продължиш в същия дух и не ми обясниш какво точно става? Той е погледна очудено. Не разбирам за какво говорите. Вече 9 години внучката ми отказва да се омъжи. Няма начин да е решила да се венчае за теб. Само защото днес случайно си дошъл да видиш джаред. Всъщност дойдох с намерението да ме интервюира като евентуален съпруг. Хети се изненада. Попадна на обявата в дамски журнал. Да! Ставаше все по-интересно и по-интересно. И реши да загърбиш навиците си на нехрани майко, да се явиш тук и да я направиш своя съпруга поради единствената причина, че тук се провеждат интервюта с потенциални младоженци той се усмихна леко. Единствено поради тази причина. Даваш си сметка, че те използва, за да ме дразни, нали? Знам. Надява се изборът и да ме вбеси и да се откажа от молбата си да се омъжи. Продължи Хети. Молба ли го наричате? Попита той с пламъчета в очите. Тя пак отпи от брендито. Явно не одобряваш методите ми. Не, но това няма да ме спре да се възползвам от тях, за да бъда по-близо до Минерва. Защо? Защото бих се оженил единствено за нея. Няма да допусна друг да ми я отмъкне. Тя бе готова да се закълне, че е искрен и доста се изненада. Стига. Въобще не възнамерява да се омъжи за непознат. И двамата сме наясно. Прави го, за да ме дразни. Успява ли? Хети забели очи. Не съм глупачката, за която ме смята моята внучка. Тази шторотия степе просто, за да ми извие ръцете. Той изглежда изгледа замислено. Хайде да си свалим картите. Както вече се досетихте, Минерва не иска да се омъжи за мен. Иска да се преструвам на нейн годеник, докато годежа толкова ви разтревожи, че склоните да оттеглите ултиматума. А ти се съгласи на този план, защото? Искрено желая да се оженя за нея. Налага се да попитам отново. Защо? Чела ли сте романите на Минерва? Въпросът му е свари неподготвена. Какво общо има това? В книгите Минерва разкрива душата си. Знам го, чел съм ги всичките. Сред хората се прикрива зад остроумни забележки и цинично изказвани възгледи, но истинската ми нерва човек вижда в романите й. Аз харесвам тази ми нерва. Хети. Също. Но така и не призна на внучката си, че чете романите й. Наистина й доставяха удоволствие. Изобилстваха с неочаквани обрати и интригуващи герои. Алахети не искаше да я насърчава да стане писател. Жените писатели не се омъжват и не даряват бабите си с правноци. Те създават скандали, а другите правноци трябваше да живеят с последиците от тях. Достатъчно бе да погледне човек онази глупачка Мери Шели. Открадна съпруга на друга жена и обществото я отлъчи. Хети искаше по-добра съдба за внучката си. Семейство Шарп вече се забърка в достатъчно голям скандал. Но понякога, когато четеше книгите, имаше усещането, че се сблъсква с напълно непозната страна на внучката си. Личеше си колко много и липсват родителите. Личеше си колко много иска да създаде свое семейство. Но тя криеше това от света. Колко необичайно, че мъж като мастър също го бе забелязал. Обичаш ли я? Попита тя направо. Лицето му придоби непроницаемо изражение. Възхищавам ми се и я уважавам, и я искаш в леглото си. Той се сепна, после се изчерви. Повечето мъже искат съпругите си в леглото. Но не я обичаш. Нещо се мярна в очите му. Любовта е за глупците и мечтателите. Аз не съм нито едното, нито другото. Това не означаваше, че Мастърс е неподходящ за Минерва. Но и не значеше, че е прав. Добре, не излъга за чувствата си, но пък и не вярва в любовта. Това до някъде я разтревожи. Звучеше точно като Оливър и Джаред преди да срещнат съпругите си. А вероятно и Гейп, ако си даде труда да помисли в тази посока. Оливър и Джаред откриха любовта. И защо? Защото мъжете бяха глупци и мечтатели. Просто не го признаваха пред себе си. Не желая да видя Минерва наранена, подхвана хети тихо. Не измислих този план, за да я е накажа. Дадох ултиматума, за да тласна внуците си да напуснат гнездото. Искам да се изправят лице в лице с живота, а не да бягат от него. Но не възнамерявам да стоя с кръстени ръце, докато някой злодей грабне сърцето й, а после го разбие. Мъже като теб са склонни да прекарват нощите при метресите си или с леки жени. Твърдо съм решен да бъда верен на минерва. Прекъсна я той категорично. Ще и бъда добър съпруг кълна се. Професията ми е доста доходна. И проиграваш всичко на хазарт, доколкото съм чувала. Не вярвайте на всички приказки. Моля ви само да ми дадете шанс да я спечеля. Трябва ми обаче време. Позволете ми да я охажвам. Междувременно поразпитайте за деловите ми занимания, ако това би ви успокоило. Не се безпокой, ще го направя. Това предполагам, означава, че не възразяваш Пинтер да те проучи. Джаксън Пинтер беше таен полицейски агент от Бол Стрит. Оливър го е да проучи миналото на бъдещите съпруги на внуците на Хети. Мастърс, сякаш се изненада, но след секунди размисъл кимна сдържано. Ако научите нещо, което ви тревожи, оттеглете одобрението си и аз ще се съобразя с решението ви. Дори ако рискуваш да разгневиш минерва, той я е дари скрива усмивка. Не съм идиот, госпожо Плъмтри. Съзнавам, кой всъщност ръководи семейството. Ако не сте на моя страна, нямам никакъв шанс с минерва. И двамата го знаем. Най-после един мъж да ме оцени правилно. Започваше да харесва все повече и повече господин Мастърс, макар да се въздържаше да го признае дори пред себе си, преди да го опознае по-добре. Значи имаме оговорка, попита той. Тя се поколеба, но нищо друго не даде резултат при Минерва. Защо да не даде шанс на Мастърс? Да! Благодаря. Пое си дълбоко дъх. Сега вече съм готов да приема едно питие. Тя се усмихна. Налямо и му подаде чашата ще ти е необходимо. Внуците ми възнамеряват да те размажат от бой, а аз мятам да им позволя. Той отпи от брендито. Аз също, заяви той. Тя си заслужава. Сигурен ли си? През следващите няколко седмици ще те разиграва. Гарантирам го. Знам как да се справя с Минерва. Тя се засмя. И други са се опитвали, но се провалиха. И тя отпи от питието. Но признавам, момче, имаш кораж. Това не е малко. Той вдигна чашата за тост. За бъдещата ми съпруга. Хети го изгледа изпитателно, но се чукна с него. Ще видим. Глава четвърта. Все още в шок от предложението за женитба, Минерва чакаше Джайлс и баба и да излязат. Да, направи го само и само тя да спре да пише за него, но все пак. Потисна трепетното вълнение, което я обхващаше при спомена за думите му, че никога няма да я забрави. Негодниците постоянно говорят подобни неща на жените. Не влагаше искреност в думите си. Нямаше начин. Или имаше. Не. След като му даде каквото поиска, той нямаше търпение да приеме плана и за мнимо ухажване. Без съмнение изпитваше облегчение, че няма да застане пред ултара на почтеността, за да опази тайните си, каквито и да бяха те. Едва ли възнамеряваш наистина да се омъжиш сестро, а? Попита Джаред за трети път. Ти, нали, уж си му приятел. Тросна се ми нерва. Да, за това знам, че не е подходящ за теб. Не го познаваш добре. Извърна се, за да погледне и другите си двама братя. Както и вие, тримата започнаха да възразяват едновременно. Млъкнете. Няма да слушам лоши думи за него. Наясно съм какво е правил в миналото, но вече реших. Вие тримата няма да ми повлияете. Беше мило от тяхна страна да проявяват загриженост но на нея и бе омръзнало да я гледат като невинна девица, която на всяка цена трябва да бъде опазена от мъжете. Добре, обади се Оливър. Баба ще има последната дума, сигурен съм. Минерва се надяваше точно на това, но се притесняваше, тъй като баба и вече доста дълго си говореше с Джайлс. Какво толкова обсъждат? Без съмнение мастър се мъчеше да я подведе с пословичния си чар. Е, той може да дава резултат при други жени мислеше си тя. Но не и при баба й. От прислугата бе чувала достатъчно за подвизите на братята си. А във всички участваше и Джайлс, за да е наясно колко добре запознате той с публичните домове и залите за хазартни залагания. Баба им никога нямаше да допусне да я охажва и така най-после Минерва щеше да се отърве от ултиматума. Докато чакаха, в коридора се появи Фреди, братовчет на новата съпруга на Оливър. Той и жена му им гостуваха, откакто се върнаха от Америка. Насочи се право към чиния с лимонови бонбони на бюфета. Какво става? Поинтересува се той. Изражението на Оливър малко се смекчи. Нищо, което да те засяга, момко. Минерва иска да се омъжи за негодник и стърси гейп. В момента баба се разправя с него. Затова ли има тълпа мъже във вътрешния червен двор? Полюбопитства Фреди. Негови приятели ли са? Братята и го зяпнаха и хукнаха по коридора. Минерва се усмихна. Фреди може и да е недосетлив, но понякога и от него имаше полза. Според теб, колко наброй са мъжете? Фреди сви рамене и лапна два лимонови бомбона. Вероятно двайсетина. Това щеше да задържи братята и навън за известно време. Отначало помислих, че са тук заради състезанието. Продължи Фреди. Но се сетих, че е утре. Минерва присви очи. Какво състезание? Фреди я погледна и премигна. Боже, забравих, че не бива да го споменавам пред вас, дамите. Състезанието включва Гейп, предполагам. Как се досети? Попита той, разтревожен. Тя го изгледа изпитателно. Да, призна Фреди. От братята ти той единствен се състезава. Той е пълен глупак, промърмори Минерва. Дори след като си щупи ръката по време на състезание, преди няколко месеца пак участва с файтона си в три надпревари. Баба му се кара всеки път но той въобще не я чува. Фреди смучеше спокойно бомбоните. Именно за това не биваше да й казваме. Май си прав. За това само братята и щяха да го гледат как се състезава. Заради всичкото пиене, залаганията и цялата прах и мръсотия, които съпровождаха над преварите, жени не ходеха там. Хамамама, защо да не го използва в битката си срещу баба? Джаред и Оливър ще ходят ли? Да. Въздъхна дълбоко и аз исках да отида. Но Джейн помоли утре да заведа нея и Мария на пазар в града. Мразя пазаруването. Няма нищо за ядене. Само рокли, рокли и пак рокли. На вас, жените, за какво въобще са ви толкова много рокли? Търсим с какво да запълним дрешниците, иначе мишките ще си направят гнезда там. Пошегува се тя. Наистина ли? Очуди се той съвсем искрено. Нямах представа. В колко часа е състезанието? Той я е погледна неуверено. Не знам дали да ти кажа. А интересува ли те готвачката къде оставя пайовете да се охладят? Очите му засияха. Беше страшно лесно да подкупиш Фреди. В 10 сутринта. И къде? Не съм сигурен. Близо до някаква странно приемница в Търнхам. Само това знам. Вратата на салона се отвори. Джайлс и баба излязоха. Имаха подозрително весел вид. Минерва се напрегна. Това не бе добър знак. Къде отидоха момчетата? Поинтересува се Хети. Явно на двора се тълпят мъже, дошли за интервюто. Отвърна Минерва с известно задоволство. Бог да ни е на помощ, промърмори баба й. Май трябва да пратя прислугата. Тръгна по коридора, но Минерва извика след нея. Чакай, ами аз и Джайлс. Дадох му разрешение да те охажва. Отвърна баба й нехайно. Той поне е истински охажор. А не някой не храни майко, откликнал на обява. Погледна Фреди мрачно. Дръж тези двамата потоко чули. Ми нерва зяпна, а баба и бързо се отдалечи. Дяволите да я вземат. Как не се досети, че баба и няма да се предаде толкова лесно? Какво има предвид като иска да ви държа потоко? Попита Фреди. Май трябва да си наш придружител. Отвърна Джал суховато. Боже, завайка се Фреди. Няма много опит като придружител. В очите на Джайлс заиграха дяволити пламъчета. Не се притеснявай. Ние сами ще се придружаваме. Това е все едно ламята да пази девицата. Промърмори Минерва. После се усмихнала чезарно на Фреди. Наистина няма нужда да придружаваш когото и да било. ни си тръгва. Възнамеряваше обаче да получи отговор на няколко въпроса, преди той да излезе. Ще го изпратя и ще се върна веднага. Фреди изглеждаше смутен. Да дойда ли с вас? Не ставай глупав. Подметна тя небрежно. Какво ще се случи от тук до входната врата? Да излезеш от огромно имение, като Халстед Хол, означаваше да минеш по няколко дълги коридора и поне през два вътрешни двора, но с малко късмет Фреди нямаше да съобрази това. Господин Мастърс ще се държи като джентълмен през това време. Обедена съм. Мастърс? Фреди сва си вежди. Чувал съм това име. Изведнъж лицето му засия. Чакай! не се ли обзаложиш, Джаред, че ще изпиеш 10 халби бира за час и пак ще задоволиш някоя же? Не довърши. Да, Джайлс, ти този мастър с лиси. Попита ми нерва невинно. Въобще не. Хвана я по ръка и двамата тръгнаха по коридора. Щом се отдалечиха достатъчно, за да не ги чуе Фреди, тя отсече. Лъжец! Не е вярно! Отвърна той мрачно. Ставаше въпрос за пет халби. Изглеждаше смутен. Не беше този Джайлс, когато познаваше. И той, подобно на братята й, се държеше като безгрижен не храни майко и не се притесняваше от никакво злепоставяне. Спечели ли? Поинтересува се тя. Беше и неприятно, задето се тързае толкова много дали е спечелил облог, свързан с жена, пък била тя и с леко поведение. Има ли значение? Ти настоя да задавам въпроси какво да очаквам от бъдещия си съпруг в спалнята. Прецених, че ако си спечелил облога, си достатъчно енергичен, за да ме правиш щастлива. Джайлс я изгледа продължително с проницателните си сини очи. Ако се опитваш да ме шокираш, няма да се получи. Чел съм книгите ти, забрави ли? Да, това беше проблемът. Обзе я дребно подозрение. Нали не си уведомил баба, че всъщност не възнамерявам да се омъжа за теб. Изражението му стана неразгадаемо. Обеща да убиеш Роктон. Защо да застраша такъв развой, като са заклятнича с баба ти? Правилно. Но продължаваше да не му вярва. Е, какво точно спомена пред баба? Как я убеди да ти позволи да ме охажваш? Заявих готовността и желанието си да се оженя за теб. Споменах какво възхищение и уважение пробуждаш у мен. Обясних, че съм в състояние да те издържам. Защо? Ти какво искаше да й кажа? Не знам. Нещо възмутително. Например, моля да ми разрешите да се оженя за внучката ви, госпожо Плъмтри, за да я бия всяка сутрин и да я приковавам с вериги към леглото всяка вечер. Тя едва се въздържа да не прихне. Нещо подобно. Прекалено си се потопила в готическите си романи, момиче. Ако изрека такава отявлена лъжа, тя ще се усети, че има нещо гнило. Или ще забрани да те охажвам, ще ме изрита от къщата и с това ще се сложи край на плана ти. Тя трябва да гледа на мен като на проблем а как ще съм проблем, ако позволя така лесно да се отърве от мен? Вярно. Тогава как точно смяташ да се превърнеш в проблем? Той придърпа е придърпав най-близката стая с отворена врата. Оказа се празен сутрешен салон. Там я взе в обятията си и впи усни в нейните. Не й остави никаква възможност да се съпротивлява. Целуваше я с дързост, от която цялото й тяло се разтапеше. Пулсът й се ускори, главата й се замая. Налиташе и страстно, и всякаква нейна решимост да се отдръпне се изпари. Отнесе се напълно. Благодатна топлина се разля по тялото й, когато целувката стана по-настойчива. Дори фактът, че се държеше като пълен негодник, не я възпираше да отвръща на ласката му. Прекара девет години с спомена от онази първа целувка и нямаше търпение да получи нови. Преди малко успя да потисне желанията си. Сега вече не бе в състояние особено когато ръцете му започнаха да се плъзгат по тялото и настойчиво и собственически. Прокарваше ги нагоре-надолу по гърба и, и тя изгаряше от купнеж да усети допира им върху по-интимни места. Ще дръзне ли да я докосне където не бива? А тя ще му позволи ли? Целувката свърши и я остави изпълнена с непреживявани до сега усещания. Това отговаря ли на въпроса ти? Прошепна той дрезгаво в ухото й, от което я побиха сладостни тръпки. Опита се да си възвърне самоконтрола и да се сети за какво говореха. А да, как възнамерява да се превърне в проблем за баба й. Целувките ти едва ли ще помогнат на ситуацията, в която се намираме, информира го тя овладяно. Ако баба ти ни види, ще си даде сметка, че съм по-скоро негодник, отколкото охажор и ще се разтревожи. Минерва се отдръпна леко и го изгледа свирепо. Ако ни види, ще ме обяви за компрометирана и ще ме принуди да се омъжа за теб. Наистина ли? Попита той скептично. Останах с впечатлението, че баба ти не е в състояние да те накара да направиш на сила каквото и да било. Нямам особено желание да проверявам колко достоверно е това твърдение. Постави длани на гърдите му и го отблъсна. Освен това съм намислила по-безопасен начин да те превърнав. Бог да ми е на помощ, чу се глас от прага. Минерва се обърна и видя Фреди. Стоеше с широко отворени очи и не ги откъсваше от ръцете на Джайлс. А той продължаваше да я придържа през талията. А и Джайлс тенденциозно се забави повече от необходимото, преди да я пусне. «Какво правиш тук, Фреди?» Попита Минерва, раздразнена и на двамата. Надявах се да са останали мъфини от закуската. Погледна я обвинително. «Нали щеше ще само да го изпратиш?» Фреди прокара пръсти през косата си и хвърли поглед към червения вътрешен двор, наречен така заради настилката от тухлени плочници. Боже, баба ти жив ще ме удере, а братята ти ще ме държат, докато го прави. Нали ми нареди да те съпровождам? Гласът му ставаше по-писклив от обземащата го истерия. Нали нямаше какво да се случи от салона до вратата. И нищо не се е случило. Прекъсна го Минерва решително. Фреди погледна към Джайлс. Но ръцете на Мастърс бяха. Всичко е наред, Фреди. Той само ме придържаше. За малко щях да падна. Младият мъж присви очи. Не съм пълен идиот, да знаеш. Тя въздъхна. Не, естествено. Но няма нужда някой да научи за случилото се. Аз ще си мълча, ако и ти направиш същото. Защо да занимаваме баба с това? Хвърли му лукав поглед. Ще ми е неприятно, ако си навлечеш беда. Наистина ще е лошо, съгласи се той. Джейн никога няма да ми прости. Тя харесва семейството ви. Не би искала да ни пратят да си вървим. Точно така. Насърчи го тя леко гузна, че си играе с обзелата го паника. Особено след като усещаше в пития поглед на Джайлс в себе си. Ще си остане между нас, става ли? Добре. Но най-добре да те придружа, докато изпращаш господин Мастърс. Чудесна идея! Охотно прие Джайлс и предложи ръка на Минерва. Тя е пое, но сърцето й заби по-силно, що му сети допира му. Той подобно на нея, без ръкавици, но тя бе готова да се закълне, че усеща топлината на кожата му през двата слоя кожа. Тръгнаха към вратата и тя подметна. «Хайде да не минаваме през вътрешния двор! Няма смисъл да напомняме на братята ми за каната им да прибият от бой господин Мастърс. Джайлс се усмихна леко, за благополучието ми ли се притесняваш? Ни най-малко, излага тя. Просто ненавиждам кръв. Не бих се досетил, заяви той, докато се отправяха към задния вход на Халстед Хол с Фреди по петите. Неизменно присъства във всичките ти романи. Точно в това ти е проблемът. Постоянно объркваш действителността с измислиците. Той сниши глас. Само защото описваш истинския живот в художествените си измислици. Тя хвърли крадешком поглед към Фреди и също сниши глас. И ще продължа да го правя, ако някога пак ме целунеш по този начин, където родините ми могат да ни видят. Това ще сложи край на споразумението ни. Разбрали? Ще продължа да пиша за Роктон, докато умра. Той я изгледа изпитателно, сякаш искаше да определи дали е искрена, а после кимна хладно. Умееш да се пазариш, скъпа, не го забравяй. Няколко минути вървяха мълчаливо приближиха задния вход и той попита. Да се отбие ли отново утре? До сряда нямам дела в съда. Всъщност, защо не ме изведеш на разходка с карета сутринта, например в 9 часа? Звучи приятно. Но беше наясно, че няма да му хареса къде е решила да я заведе. Той изгледа подозрително. Звучи ми малко рано. Рано ли ти е? Или просто не искаш да дойдеш? Не казах подобно нещо. Ще бъда с теб. Защо да пропусна тази възможност? Тя и сумтя. Запази си лицемерния чар за жени, които не те познават така добре като мен. Той впи изпитателно очи в нейните и промърмори. Ще се изненадаш колко малко ме познаваш, Минерва. Тя отклони поглед. Щеше и се думите му да отговарят на истината. Щеше и се да не е такъв негодник като баща й и братята й. Но при всичките им срещи нищо не я бе убедило в противното. И определено се проявяваше като нехранимайко във всички истории, които братята й разказваха за него. Ето ни! Заяви тя радостно, щом стигнаха в хода. Издърпа ръката си от неговата, но преди да успее да се отдръпне, той дясната й длан и я поднесе към устните си, за да я целуне. Очите му я изпиваха. О, ревуир, мом петит мигнан. Сбогува се той. А от нежното му обращение я полазиха тръпки. Едва след като той си тръгна, тя си даде сметка, защо е нарече «малка лодетина» на френски. Точно така Роктон нарича Виктория в странникът при езерото. Фактът, че Джайл спомнеше всеки малък детайл от книгата й, я трогна повече от всичко сторено от него днес. Да му се не види! Явно мнимият годеш щеше да е далеч по-сложен, отколкото предполага. Ако не внимава, ще се озове на същото място, където бе преди 9 години, когато той разби сърцето й. А това тя просто не бива да позволява. Глава пета. Вечерта Джайлс дори не вдигна поглед от вестника, когато братята Шарп се появиха в Брукс, клуба, в който всички членуваха. Чакам ви от часове. Ставай. Процеди Стоунвил през зъби. Джайлс остави вестника и се изправи. Искате да го направим отвън, предполагам. Джаред присви очи. Даваш си сметка, че сме тук, за да те пребием, нали? Да. Хайде да приключваме. Какво ще кажете? Започваше да се дразни от постоянната намеса на братята Шарп. Достатъчно лошо бе да позволи Пинтър да се рови в делата му. Беше почти убеден, че тайният му живот няма да лъсне пред изпитателния поглед на агента от Бол Стрит, но все пак се притесняваше. Глупостите на братята на Минерва го ядосваха, но не възнамеряваше да му проличи. Гейп премигна на среща му. Няма ли да спориш с нас? Да се опиташ да се измъкнеш? Какъв е смисълът? свираме не, Джайлс. Вие искате да се лее кръв, каквото и да кажа. Положението няма да се промени. Това някакъв номер ли е? Наежи се Джаред. Надяваш се да изпитаме съжаление към теб. Така ли? Никакъв номер. Джайлс се загледа в лицето на мъжа, когато отдавна считаше за свой най-добър приятел. Смяташе, че той поне отчасти го познава. Очевидно се бе подвел и изпитваше болка от това. Знам какво искате. Ще го получите. После ще загърбим случилото се. Но нали все пак ще се защитаваш? Настойчиво попита Гейп. Защо? Според вас заслужавам боя. Защо да ви противореча? Да, определено го заслужаваш, изръмжа Стумвил. Ако не за случилото се сега, то за нещо друго. Оточни невъзмутимо Джайлс. Например, заради целувката с Минерва по-рано днес. Тя се престори, че не е останала впечатлена от първата, но втората й бе подействала по различен начин, беше убеден. Споменът от аромата й го върна 9 години назад. Още тогава я пожела. През онази нощ си даде сметка, как тя никога няма да е негова, ако насочи усилията си справедливостта за неговото семейство да възтържествува. Джаред го изгледа сякаш го виждаше за пръв път в нова светлина. Защо точно ми нерва? Защо не друга жена? Трябва ми съпруга на нея е необходим съпруг, за да получи наследството. Всичко е толкова просто. Значи е както ви казах. Той иска наследството и възнегодува Стоумвил. Тя иска наследството си. Поправи го Джалс хладно. Аз искам нея. Братята се спогледаха. Ако я исках заради наследството, продължи Джайлс. щях да се явя на прага ви веднага, що му знах за ултиматума на баба ви но все пак трябва да признаеш, че избраният момент буди подозрения. Намеси се Джаред. Познаваше от години. А решаваш да се ожениш за нея изневиделица. Няма да я оставя да се обвърже с глупак. Срещнат чрез обява. Джаред продължаваше да го гледа скептично и той добави. Между мен и Минерва има повече, отколкото се вижда от пръв поглед, стари момко. Наясно си, Иначе преди два месеца нямаше да ме предупреждаваш да стоя далеч от нея. То пък сякаш ме послуша. Промърмори Джаред. Какво точно значи повече? Намеси се Стулнвил с мрачно изражение. Ако си я докоснал, не съм обезчестил сестра ти, ако това намекваш. Те обаче определено влагаха в обезчестил по-различен смисъл от него. Джайл си пое дълбоко въздух. Ако ви интересува какво има помежду ни, питайте нея. Няма да го чуете от мен, на него му беше пределно ясно, че тя никога няма да разкрие пред братята си какво точно описва в романите. Те не биха го одобрили. Ще излезем ли навън или не? Подкани Джайлс. Ще ми се да приключим с тази история, защото ще се виждам със сестрави на сутринта. Долнотире, утре сутрин ли? Попита Джаред и погледна към Гейп. Гейп едва забележимо кимна и Джайлс застана на штрек. Защо не утре сутрин? Поинтересува се невинно той. Защото нас няма да ни има, отвърна Гейб спокойно. Малко прекалено спокойно. Оливър и Джаред ще ме придружат до Татърсул да си избера кон. Аха! И ако вас тримата ви няма, за да ме гледате свирепо, не бива да се отбивам да я видя, така ли? Стоунвил го дари с фалшива усмивка. Не се тревожи. Възнамеряваме да те нагласим така, че да не си в състояние да отидеш. Тогава да започваме. Джайлс тръгна към вратата. Чакай, извика Гейп. Джайл спря. Оливър, не бива да го бием, ако той не се съпротивлява, обясни Гейп. Не е джентълменско. Пет пари не давам за джентълменството. Сопна се Стумвил. Но аз да, тросна се Джаред. Длъжник съм му, задето ме предпази да не ме прибият фитан». Аз не съм му длъжник, възрази Оливър а по-големият му брат разправя достатъчно за лодориите му наляво и надясно, за да знам, че не го искаме близо до Минерва. Джайлс добре си представяше какво е чул Стоунвил от Дейвид. Преди самоубийството на баща им Джайлс си живееше живота, без да го е грижа за другите. Все още съжаляваше за някои неща от онзи период на живота си. Например, неволно изиграната роля, за да държи брат си и снаха си разделени години наред но това не променише плановете му по отношение на Минерва. Спокойно посрещна в тренчения поглед на Стунвил. Ако за теб и братята ти ще е по-лесно да приключим с тази история, ще се защитавам. Но това няма да ме спре да ухажвам сестрави. Зависи колко ще е пострадаш, не му остана длъжен Стумвил. Ами ако седмици наред си прикован към леглото, може да опитате. Отвърна Джайлс хладно. Но ако ме принудите да се защитавам, ще направя всичко възможно да спечеля. Гейп се изсмя. Трима на един сме, Мастърс. Няма начин да спечелиш. Опитва се да ни провокира да не се бием, Гейп, намеси се Джаред. Наясно е, че няма да спечели. И не му пука. Джаред изгледа изпитателно Джайлс. Въпросът е, защо? Джайлс се замисли дали да не им каже същото, което наговори на госпожа Плъмтри. Искаше да защити правото си да се ожени за Минерва. Но защо да го прави? При всички положения щяха да го пребият. А той не възнамеряваше да ги умолява. «Хайде, решавайте», – подкани той. «Ще се бием ли или не?» «Няма», – обяви Джаред и погледна по-големия си брат. Стунвил видимо се напрегна, но после кимна в знак на съгласие. Джаред отново погледна Джайлс. «За сега. Имам предвид. Не съм наясно каква игра играеш», Джелс, но преди да ти се нахвърля, искам да чуя от Минерва какво повече има между вас. Обичам да съм запознат с всички факти. Джаред се усмихна мрачно. Но ако дочуя и най-малък намек, че си наранил сестра ми, няма да се спра, докато не се уверя, че никога повече няма да можеш да го направиш. Честна постановка. Какво става? Долетя нечи глас зад тях. Джайлс се обърна и видя по-големия си брат, Дейвид, виконт на Киркут, да приближава. Дейвид и Стунвил бяха приятели още от Титан, макар Дейвид да бе на 38, три години по-голям от Оливър. Дейвид погледнал задачен първо Джайлс, после Стунвил. Какво общо може да има брат ми с сестрати?» Стунвил само вирна вежди и Джайлс отговори. Днес предложих брак на Лейди Минерва. Какво? Това е чудесно. Мама ще бъде във възторг. Дейвид забеляза сериозните изражения на братята Шарп. Стига, разбира се, лейди Минерва да е приела предложението ти, добави той. Прие, отвърна Джайлс. Но братята и не са особено доволни да се присъединя към семейството им. По дяволите, Джайлс, намеси се Джаред. Не в това е същината. Просто не искаме да видим Минерва наранена. Дейвид се наежи, явно готов да защити по-малкия си брат, и затова Джалс бързо каза: Нито пък аз. Направи знак на лакея да му донесе шапката и пълтото. А сега, ако ме извините, господа, ще си вървя. Обещах на брат ми и на прекрасната му съпруга да вечерям с тях тази вечер. Хайде, Дейвид. Дейвид се поколеба, явно опитвайки се да разгадае какво точно витае във въздуха, но след секунди го последва. Джайлс усещаше как братята Шарп наблюдават оттеглянето им. Подозираше, че е успял само да отложи неизбежното. Защото за да получи Минерва, нямаше да е достатъчно да я съпровожда из града в присъствието на придружители. А избраната от него тактика нямаше да срещне одобрението им. Какво беше всичко това? Попита Дейвид, щом стъпиха на улицата и се отправиха към градската къща. Мъжете от семейство Шарп са решили, че искам да се оженя за Минерва заради богатството й. А така ли е? Джайлс го изгледа мрачно. И ти ли? Никога до сега не си показвал склонност да се ожениш. И за пръв път чувам за интереса ти към Лейди Минерва. Джайлс потисна раздразнението си. Това не означава, че нямам такъв. Дейвид въздъхна. Слушай, Джайлс, да се ожениш за жена, заради пари е изкушаващо. От всички аз съм най-наясно с това. Подяволите, не се женя за Минерва заради парите й. И да, взех си пулка, какво се случи с теб? Сара, първата съпруга на Дейвид, беше богата наследница. Нейните пари спасиха семейство Мастърс след неподходящите инвестиции на баща им, сериозно накърнили финансите им, но тя почти унищожи Дейвид. Минерва, разбира се, не бе Сара, слава богу. Известно време вървяха мълчаливо. На Джайлс му се искаше да разкаже всичко на брат си, ала не биваше. Освен предупреждението на Рейвън Суд да си мълчи, той не желаеше близките му да са в течение на работата му за вътрешното министерство. Да, Дейвид беше дискретен, но колкото по-малко знаеше, толкова по-малка бе вероятността да се изпусне неволно, както и вероятността да пострада заради действията на брат си. «Почакай малко, чуваш ли?» – провикна се Дейвид. Погълнат от мислите си, Джайлс бе ускорил крачка и Дейвид бе изостанал далеч зад него. Изчака брат му да го настигне с вдървени стъпки. Кръкът пак ли те боли? Попита Джайлс. Дейвид кимна. Днес ходих да яздя. Винаги се обажда след това. Миналата година намушкаха Дейвид с нож, докато спасяваше втората си съпруга от похитител, който искаше да я отвлече. На Джайлс още му прилушаваше при мисълта, колко близо до смъртта бе Дейвид тогава. Пореден пример, защо мъж не бива да допуска глупави емоции да замъгляват здравия му разум. Ако Дейвид бе оставил полицията да се справи с случая, а не бе хукнал да спасява Шарлот, нямаше да пострада. От друга страна, ако не се бе обвързал отново с Шарлот, то не, няма да вини брат си за това. Дейвид определено беше влюбен. Но точно в това се състоеше проблемът. Любовта го накара да предприеме доста опасни действия. Джайлс няма да бъде такъв глупак. В съда се сблъскваше с прекалено много дела за мъже. Едни убили любовниците на съпругите си, други започнали да крадат, за да набавят красиви вещи на някоя жена. Трети се бяха пропили, защото загубили истинската си любов. Имаше и предадени от жените, в които се бяха влюбили. И сумтя. Няма лошо мъж да се ожени, но чак да се влюби направи ли го се оставя беззащитен в ръцете на жената. Джайлс по-скоро би се застрелял, но не би го допуснал. Звезда, звезда, звезда. На следващото утро пристигна в Халстед Хол и с изненада видя, че за интервюто продължават да прииждат джентълмени. Прислугата ги отпращаше незабавно, но самата гледка го раздразни. Той поне имаше шанс да я спечели, за разлика от тях. Същевременно, ако тя преглътне гордостта си, и се държи подобаващо за жена с нейното положение, вероятно ще си намери порядъчен съпруг. Тя смяташе, че към нея проявяват интерес само злато търсачи, но той бе виждал как я гледат някои светски джентълмени. Дори бе чувал грубовати предположения каква ли ще бъде в леглото. Никой обаче не бе посмял да направи неприлично предложение, защото се знаеше какви неприятности ще си имат с братята й. За да я притежава някой, трябваше да се ожени за нея, да, мнозина биха си помислили, преди да вземат съпруга от семейство, с толкова лоша слава. Някои обаче биха го направили, за да получат достъп до богатството на семейство Шарп и до тялото на красива жена, въпреки скандала, свързан с името им. Не биха се поколебали да вземат Лейди Минерва за съпруга, въпреки 28-те години. Сещаше се за няколко души, които биха го направили. Свъси вежди. Не! Той няма да го допусне. Приближи масивната порта към първия вътрешен двор и се запита дали братята й не са разпоредили да не го пуснат. Всичко можеше да се очаква от тях. Казаха, че ще говорят с нея. Какво ли им е споделила тя? Едва ли им е признала цялата истина, но беше в състояние да наговори много неща, които да му навредят. Минерва бе напълно способна да промени решението си за оговорката им след вчерашната целувка. Ала той не съжаляваше. И се надяваше да я целуне отново скоро. Съдейки колко дружелюбно го посрещна економът и как го въведе в синия салон, това вероятно щеше да се случи буквално след минути. Оговорката им очевидно оставаше в сила. Минерва го чакаше с широкопола шапка, отрупана с изкуствени цветя и зелени панделки, чудесно съчетаващи се с изумрудената и копринена рокля. Сновеше нервно напред-назад и изглеждаше раздразнена. Той нямаше представа защо. Баба й, седнала до камината, имаше доволно изражение. Изглежда одобряваше, че Джалс ще заведе внучката й на разходка с карета. Поклони се и на двете. Добро от рода ми. Минерва го изгледа свирепо. Въобще не започва добре, господин Мастърс. Казах 9 часа, а сега е и 15. Не се дръж невъзпитано, Минерва. Смъмрия баба й. Но часът е толкова. Точността е важна за един съпруг. Колко странно да се раздразни заради няколко минути закъснение. Извини ме, трябваше да свърша нещо. Не и обръщай внимание. Посъветва го госпожа Плъмтри. С нощи братята я разпитваха за теб и оттогава е крива. Погледна изпитателно Джайлс. Според тях, вие двамата сте се сближили още преди време. Били останали с подобно впечатление от теб. Обади се минерва и многозначително вирна вежди. Не разбирам защо си загаднал подобно нещо. Казах, че сме танцували веднъж, нищо повече, но те вече го знаеха. Значи не им съобщи за тайните ни срещи през годините, подметна той шеговито. За замъка в Инвернес, където те заведох, за да се възползвам от теб. За вечерите ни в Венеция, за бягството ни в Испания. Много забавно, господин Мастърс, намеси се госпожа Плъмтри. Подозрителното й изражение бе изчезнало. Внуците ми не се досетиха, че връзката ви е чрез нейните книги. Твърдя го смело. Смаяна, Минерва погледна баба си. Откъде знаеш какво описвам в романите си, бабо? Госпожа Плъмтри Сумтя. Умея да чета момиче. Същото очевидно въжи и за господин Мастърс, но не е и за братята ти. Тя се огледа. Като ги споменах, доста съм изненадана как така заминаха за Татерсул, а не останаха, за да попречат на разходката ви. Минерва примигна, но бързо се овладя. «Да, и аз», заяви тя. Хвана Джайлс под ръка и доста силно го дръпна. «За това ще излезем, преди да се появят и да ни спрат». «Ще ви изпратя», обяви Хети. «Много странно». Нима госпожа Плъмтри е разбрала от Фреди какво се случи вчера. Едва ли, защото тогава нямаше да допусне да останат насаме. Стигнаха до алеята и се разбра, защо госпожа Плъмтри ги последва. «Много хубава карета, господин Мастърс», заяви тя и огледа лъскавото открито возило. «Също и конете. Вероятно не са ефтини. Меркантилната и го накара да се усмихне. Предполагате, че съм ги купил ли? А защо да не съм ги спечелил на карти? Защото от приказките на внуците ми съдя, че рядко печелиш. Имаше си причина за това. Губещите научават далеч повече тайни от печелищите». Първите давят мъката си сбира и слушат, докато другите разказват тайните си. И въпреки това ето ме с хубава карета. Подхвърли той небрежно. Значи или доходите ми позволят, или не губя толкова често, колкото твърдят внуците ви. Или шпионираш за французите, усмихна се дяволито ми нерва. Госпожа Пламтри се засмя. Никога не сме имали шпионин в семейството. Но доколкото помня, веднъж баща ти подметна, че ни е гостувал шпионин. Сър Франсис Уолсингхам. Свъси вежди. Или го бъркам с адмирала, дето отседна в Халстед Хол, докато бягаше от Кромуел. Казваше се мейн някой си. А дали пък не мисля за прочутия, генерал? Как му беше името? Бабо, простете. Не исках да ви бавя. Вървете на разходка и се забавлявайте. Точно това ще направим. Отвърна Минерва и постави крак на стъпалото. Джайлс си помогна да се качи, неволно забеляза лукавото и изражение. Беше намислила нещо и то без съмнение нямаше да му допадне. «Е, тръгваме ли?» – настоя тя. Джайлс направи знак на кочияша да отиде отзад и сам пое юздите. Госпожа плам махаше докато не минаха по тарката. Поеха по алеята и той тайно погледна Минерва. Избраните от нея дрехи го изпълниха с поход. Копнееше да развърже една по една всички панделки, да докосне плата, скрита под корсета, да погали гърдите. Мили Боже, вероятно полудяваше. Как успяваше да го докара до това състояние всеки път, когато я види? Стигнаха до пътя и той понечи да завия наляво, но тя постави ръка върху неговата. Не, да отидем в другата посока. Погледна я с присвити очи. Нататък не е толкова хубаво. Достатъчно хубаво е настоя, тя и лукавото й изражение го накара да застане на штрек. На някое конкретно място ли искаш да отидеш, Минерва? Не, разбира се. Просто предпочитам да отидем нататък. Не й повярва, но реши да се подчини, докато не разбере каква е целта й. Зави с каретата надясно. С доволно изражение, тя отново се облегна назад. Хайде, Джайлс, разкажи какво наговори на братята ми, за да ме разпитват така с нощи. Споменах, че помежду ни има повече, отколкото изглежда. Тя хвърли поглед назад към кучияша и сниши глас. Не се ли притесняваш, че ще разкрия истината за станалото на маскарада тогава? Не. Защо? Той свира мене. Нищо не печелиш, а ти си практична. Практична. Ако искаш да ме поласкаеш, не това е начинът. Той също сниши глас. Кучияшът едва ли ги чуваше, но нямаше смисъл да рискува искаш да се правя на твой ухажор. Не е ставало дума да те лаская. Тя се засмя. Толкова ли трудно ще ти бъде? Естествено. Направи остър за с каретата. Ти си писателка. Очакваш да чуеш най-хубавите комплименти. Но понеже вчера се разправях с семейството ти, а за да успея да подготвя материали за предстоящо дело, сутринта станах в Зори. как иначе щях да бъда при те рано-рано, признавам, не ми остана време да помисля по въпроса. Очите й шареха напред по пътя, сякаш търсеше нещо. Смятах ви вас, адвокатите за опитни оратори, готови да поизнесат реч при всякакви обстоятелства, подметна тя. Добре, той прочисти гърло. Леди Минерва, обвинена сте в нарушаването на спокойствието на уважаван представител на правото. Признавате ли се за виновна? Тя го погледна въпросително. Това не може да се нарече реч. Ние, адвокатите, знаем да задаваме само този въпрос. Признавате ли се за виновна? Не. Разполагам скуп доказателства в подкрепа на противното. Например, пишете книги за мен. Във вашия случай доказателството не е уместно, сър. Не ги пиша, за да нарушавам спокойствието ви, защото не съм допускала, че ще ги четете. С романите си задоволявам единствено своя прищявка. Ето доказателствата ти станаха на пух и прах. Наведе се напред. Каретата не може ли да се движи по-бързо? Той не предприе нищо, за да увеличи скоростта. Ако тя желая нещо от него, трябва да си го поиска. Имам и други доказателства. Използваш ме, за да се бориш срещу баба ти. Но не го правя, за да нарушавам спокойствието ти. В очите й се появиха и гриви пламъчета. Всичко се свежда до допълнителна, приятна полза от съвместната ни оговорка. И няма нищо злонамерено. Разбираш нещо от право, но те предупреждавам. Не се захващам със случай, ако няма изгледи да успея да докажа наличието на злонамереност. Още повече сниши глас. Първото ми доказателство. Тази сутрин си се облякла така, за да ме умаеш напълно. Роклята разкрива всичките ти прелести. Сложила си руш на скулите, а никога не го правиш. И никога не носиш бижута, а сега на ушите ти има перлени обици, които се сливат с млечната ти кожа. Златните ти гривни пък привличат вниманието към изящните ти китки. Всичко това са солидни доказателства за предумишлено решение да нарушиш вътрешното ми спокойствие.